Слава да бъде името Ти, Господи Исусе, събрани сме в Твоето свято име. Ще си спомним за Твоите страдания, ще си спомним, Господи, за тия събития, в които Ти изработи нашето спасение и нашето изцеление и ни освободи от клетвите, от проклетиите, за да насладим вечен живот, да бъдем заедно с Теб, заедно с Твоите свети, заедно с Твоите от веки угодилите Твои раби. Господи, помилвай ни и помогни ни с пълна сериозност да спомним за това, което се е случило преди повече от 2000 години. Молиме Те, Господи, дай ни да разбереме великата любов, която Ти си показал към грешните човеци, дори към Твоите врагове. Научи ни, Господи, да се доближиме по-близко до Тебе и да приличаме повече на Тебе. Молиме Те, Господи, Ти знаеш колко мъки и страдания по тая земя има. Господи, Ти знаеш колко много измъчени души са били предлагани на това място за изцеление, за възстановяване, за спасение на душите им. Ние Те молиме, Господи, да покладнеш милост на тия хора, които искат сега да се молиме. Списъка с дългия списък, Ти го знаеш, но Те молиме сега за Плотини от Гърция, която е болна от рак и марасенки, за Костадина от Гърция, която е атакувана от демони, за сестра Иванка предстои операция, за Галя, също всички са от Гърция, за Галя, която е под проклятие, иска да се освободи от тия проклети и се отрича и се моли, за да може да замине за Австралия. Молиме Те също така за Давид, благодариме Ти, че и втората операция е минала благополучно и той е седнал. Но остават още операции с това момче, Господи, смили се за него. Смили се над майка му, над баща му. Молиме Ти за сестра Цветелина, за съвършено развързване, освобождаване и царение от този дявол, който се представя под най-различни форми. Смамри го, Господи, да напусне тялото на Цветелина. Милост, Господи, за всички Твои раби, милост за целия наш народ, милост за всички, които днес ще отидат на църква до вечера, за да се срещнат, да се поздравят с Христос Възкресе, да се чукнат с яйца, да си запалят свещички. Моля Те, Господи, дай на Твоя народ знание, защото народът ни загива от липса на знание. Народът загива и упорства и не иска да се покая, не иска да се раздели с това, което го трови, което го мъчи, което го убива. Господи, вразуми, това е наш народ. Моля Те, защото са плъзнали какви ли не. Лъже учители, лъже пророци и мамят народа ни. Лъже лечители. Господи, моля Те, опази страната ни и народа ни от природни бедствия, от катастрофални земетресения. Опази страната ни от вътрешни и външни врагове. Не допускай, Господи, в България терористични акции. Мъдрост дава и на полиция, на армия да ги разкриват и от терористи на време да бъдат разкривани и изобличавани. Помилвай ни, Господи, смили се за нас, бъди с нас на това наше богослужение и насърчавай ни, Господи, и укрепай ни, и изпълвай ни със силата си. Дойди, Душе Святи, и изпълни ни със силата си. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, дай ни благодат за говорене, за четене, за слушане, за хваление, за молитва. Молиме Те, Души Святи, изобличавай
насърчавай и изцелявай, както на Тебе е угодно, Господи, слава да бъде името Ти, поклон на святото Ти име. Молим и Ти за Павел, който се кае, но все още не е изхвърлил тия плочки. Той е пояс и се чуди какво да прави. Господи, той е бързан човек, дай му сила, власт да изхвърли този пояс от къщата си, не разбира ли, че там държи дявола. Сине Давидов, молимите за всички други наши брати и сестри, ето бехме в Пещера, в Ветрен дол. Тия хора уж се покаяха и сега отново връщат черепите, отново връщат тия буклуци в къщите си и отново се връщат болестите и страданията. И си играят с огъня. Господи, моля Те, директно говори им на сън в нощно видение да спестят и да се опомнят. Молим и Те и за другата Светелина, която има да се отрече от този оброк, който е дал. Тя не го счита за оброк, а е обещание, а то едно и също да разбере, че пред Бога не може да се дават оброци и да не се изпълнява. Не може да се правят обещания без да се изпълнява. Господи, моля Те, вразумявай народа ни да не допуска такива грешки и после да страда, както е писано в Твоето Слово, Синко, защо Ти е да разгневяваш Бога, да разгневяваш Божия ангел и да обричаш и да обещаваш и после да казваш грешка. Молиме Ти, Боже, пази ни от такива обещания, фалшиви и оброци фалшиви, а ако пък сме ги дали, сили ни дай да ги изпълнява. Благодариме Ти, славиме Те и Те величаваме, Свята Тройце, поклон на святото Ти име. Амин. Жоро, извинявай, дай ми една такова. Значи, Давид, виждам едно малко детенце кара триколко колело. Дай Боже, да може и да кара. Седнал е, те се радват, че може да седи. Не знам дали чува, Даниела е починала. Да, Даниела е починала, днес е било погребението в 12 часа. Сила за говорене, за слушане. Едно зелено дърво с голяма корона. За хората от Пещера един робот във форма на човешко тяло. И за фалшивите оброци един автоматчик. Така, не стреля обаче. Не стреля, ама чака да си изпълните оброците. Казвам го това, защото е трагедия. Трагедия. Тук нали във вторник се молихме за едно момиченце, 15 годишно. Значи отиваме в това къв беше, Ветрен дол. Изпълниха всичко. Съгласиха се. След това в Пещера, момичето са 4 такива черепи тук. Съгласиха се и изпърлиха. На дънките на момчето, Бафомет там. Бафомет, знаете, че е Сатана. И той нещо измърмори там е, така ли се купуват други джинси, други дънки. Разберете го. И докато бехме там, се е подобрил и едното и другото и сега се обажда. Сестрата вика, влушиха се, ама той се облече дънките, тя се облече. Ема не може така. Не може. За такива, които казват, това не е важно, няма да се молим вече. Нема смисъл. Само си губиме времето. А той, който реши и го изхвърли това, което разберете го, оскърбяваме Бога, оскърбяваме с всеко нещо оскърбяваме. Казвам ви това за
Петолочките, не обръщат внимание, ето бехме при Радка, не, че добре, добре, накичали са и целият гардероб от петолочките. Разберете го това. Не помна точно годината. Имах един сън. Намирах се на полето на кръстовището, аз съм ви го казвал, този случай. И там беха изкопани два гроба. И дойде Атанас Киркчийски. И ми казва, понеже Фоти Янев и Костадин Бранков са представители на кръста, а аз съм представител на петолъчката, те ще бъдат унищожени. Вие разбирате ли какво прави петолъчката? И аз казвам на Бранков, казвам и на Фоти Янев. И Фоти Янев казва, еми ако ми е дошло време, ако Бог е решил да ме предаде в ръцете им. А Бранков се скри некъде, отида на някаква вила за един месец и после живя още 15 години. Защо? Защото пише в Езекиил. Ако некой страж види опасността и каже на човека, че го грози опасност, и той вземе мерки, за да се предпази, няма да умре, но ще живее. Ако той страж знае и не го каже, ще изискам кръвта му от главата му, защото той ще умре заради греховете. Но ако не вземе мерки и не се покае, той ще си умре. Кръвта му е върху главата му. И когато ние казваме, изпърлете ти работи от къщите си и вие не ги изпърлите, вие не взимате мерки. Вие не взимате мерки. Ама това няма значение, ама това време, толкова време е било това. Ама не, има значение всеко нещо, бе. Също той с тия малки неща. Вижте какво правиме се. Там откъде беше, от Стара Загора, сутринта се обажди, ама няма подобрение. Е, как ще има подобрение? Ти проповядвал ли си за братята на Исус? Да. А, айде прочети тук, ето убеди си, че майката на Яков и Осия е друга Мария. Не е майката на Исус. Е да, ама това не има значение. Какъв е този отговор? Ама това не има значение. И сега представете си, нали, че аз казвам на вашия съпруг, твоята жена е родила още 4 момчета и 5 момичета. Абе, какви глупости говорим? Ма нема бе, това няма значение бе, какво като е глупости? Какво е глупости ли? Разберете го, това няма значение. И онова няма значение, всеко нещо има значение. За да ви записам тук, Библията има значение, разберете го. И съжалявам, че това се получава с... Ето сега, Даниела, подобри се. Това е четвърти или пети случай. Трябва да ги повторя сега, да запомните и да разберете. Първият случай е... Митра. Болна от тумор в главата с разсейки по цялото тело. Отиваме с Димчо в техния дом, тя се опитва да стане от потола и с громоляса до потола и падна. Молихме се, тя изповяда всичко, каза си, това съм правил, това и това и това и това съм правила, верно е, това съм правил, помолихме се, всичко изчезна. Отидаха, служиха на скенер, гледат, професорите казват къде отидоха туморите и къде отидоха разсейките, няма ги. Кой ми цири? Ако ви кажа, докторе, може да похулите и да пострадате. Ебе, как ще похула, бе? Аз знам какво беше и виждам сега какво е станало. Молихме се на Бога, Бог и цири. Не се очудвам. Друг не мога да се. И ние ги предупреждаваме. Не дейте сега се съгласява, след като нема никаква ракова клетка да те облъчват и да ти правят химиотерапия. И професора казва, има сега конференция на онколозите във Варна. Ще я заведем там да видят, че няма неизлечими болести. И така, добре, но без да знаеме ние, нали, казват на роднините, но за всеки случай да и направим една химиотерапия, да не ми да има някоя клетка. Направиха и химиотерапията и тя на химиотерапията умре.
Вие разбирате ли какво става? Първи, втори случай. Мой такъв колега, брат Христо го знае, Димитър Димитров, разболя се от рак на стомаха. Беше станал кожа и кости. Кожа и кости. Не можеше нищо да яде. Отидахме, молихме се, наистина му направих операция, но след операцията той се възстановил, нацало се запъваше, иска да го лекува там разни китайци с иглообождане, но видя, че се влошава, отказа се от тях, възстанови се, оздравя. Отидахме в село Громшим, купи си къща. Напълня, почна да работи, нормален човек си стана. И идват и му предлагат да му направят химиотерапия и ние му казваме, боли ли те нещо? Нищо не ме боли. Можеш ли да ядеш? Мога. Можеш ли да се движиш? Мога. Можеш ли да работиш? Мога. Всичко мога. Ама за всеки случай да направим една химиотерапия. Жена му е зъболекарка. Димитре, моля ти се, не дей да правиш тази химиотерапия. Не, аз имам доверие на докторите. Отиваме с Димчо и му казваме, не го прави това, неговия син вика. Абе не го прави, че умреш бе. Вие много го насърчихте, баща ми. Баща ми много го насърчите, ама не отивай там бе. И какво каза там, ти знаеш ли какво е Google? Ние всичко сме проверили за тия заболявания, за тия химиотерапии, няма проблеми. Google пише, че няма проблеми от химиотерапия. Отиде Димитър на химиотерапия и сина му се обажда. Чичо Петре, какво Петре? Той Петър сега. Баща ми почина. Баща ми почина. Сега Даниела започна да се храни. Не можеше да яде. Не можеше да яде, повръщаше всичко, страхотни болки. Започна да се храни и сега е, и ми се уважат, нали там Ценка казва. Сега е дошла дъщеря и от Холандия или Белгия, не знам къде, и сега ще й направят още някоя химиотерапия. Абе, не дейте с тия химиотерапия, бе. Ама тя ще я гледа. Е, огледа, ето, днеска е било погребение. Отидахме в Огореница. Една жена умира от рак, с разсейки по цялото тяло. Не може да лежи, не може да седи, не може пищи, само клекнала така. Повръща, една кофа пред нея, само повръща. Молихме се, аз имах видение, че убихме там един змей. Рака, да знаете, че е дух. Рака е дух. Да не ви лъжат, защото вчера четахме тук на тия момичета в дома им. Мермерски лекува рак на матката, рак на стомаха, рак на не знам какво, рак. Ма нищо не лекува, това са лъжи, запомнете. Запомнете го и си го запишете. Рака е демон. Не може да се излекува с билка, запомнете го. Когато демона бъде изгонен от човека, тогава билката може да помогне за възстановяването. Но може и без тази билка да се възстанови човека, защото какво пише там в Йов? Ако намеря откуп, ще кажа, върни го от гроба. И макар, че костите му се подават, ще се възстанови, както е бил като младеж. Ще се възстанови, защото Бог казва да се възстанови. И се възстановя. Молихме, тя се оправи, тръгна там, подснаха там по... Вините, едва ли едни лечители тук дали някаква билка, бе, непременно трябва да й дадем билка. Никакви билки, нищо не сме й давали. Възстанови се жената, тръгна по вините и нейните роднини я докараха тук в окръжна болница. Направили се една химиотерапия и на сутринта тя си замина. Ето това са живи хора, които си заминаха. Обаче те така знаят, така са ги учили, дебелите книги, доктори, дедето са ги чели, това трябва да правят. Това.
Ти се молиме, ние верваме за Даниела, че е в небето при Бога, защото искрено се покая, искрено се молеше жената, искрено се молеше, но виждаме какво се получава. Баща ми се е разболя от рак на панкреас. Дойдоха докторите и казаха, трябва да оперираме. Той вика, няма да ме оперирате. Защо? Защо е така? Аз съм на 70 и толкова години, сега ще ме оперират. Няма да ме, не съм съгласен. Ама не, трябва, няма да се оперира. Отидахме си на село, той започна, нали, 2-3 месеца на яде. И молихме се за него, Бог го изцели. И аз сънувам сън, предупреди сестра ти и жена му на баща ти, че ако му дадат каквото и да е лекарство, ще умре. Пред Бога го говоря. И аз си спомням, когато тя бех така печката ни, палех там и казах, ей, предупреждавам ви двете. Ако му дадете каквото и да е лекарство, баща ми ще умре и после горкови. Ма чакай ти, нещо си разстроен. Не съм разстроен. А той, който ми казва, казва, аз съм благодетелят на баща ти. Предупреди ги, че дадат ли му каквото и да е лекарство, ще умре. Защото баща ти е изцелен. И той започна да се храни. Ако има някой лекар, нека да ми каже при рак на панкреаса, дали ще може да се храни. Изеде една така паница, попара с сирене и масло. И започна да се яде, нормално. И аз излизам вънка, за малко там. Той е дяволска работа. Дявола го прати един братовче да му хвана един петел там. И докато влизам, тя му тъпча нещо в устата. Какво му даде? Аналгин хинин. Взима аналгин хинина, пръска се панкреаса и после лекарката ми обяснява. При гладуването, при поста, панкреаса на баща ти се е изтънил, като ципата се е изтънил. И затова Бог те е предупредил никакво лекарство. Аналгин хинина, вика, е много силно лекарство. Даже хинина вече го забрани. И баща ти умира от сърдечна недостатъчност, от отравяне фактически. Виждате ли какво се получава? Да ги продължаваме, да ги говоря тия неща, как не може да се опазим и изцеление. Бог върши изцеление, ние не можем да го опазим. Търчиме след това нещо да намериме, да измислиме, за да... Освен това, запомнете, когато Бог изцери некой човек от неизлечима, ето сестра Пенка от Ямбол, тумор в главата. Тумора е с разсейки в главата, на другия, помна, 9 март беше. На 10 март ще и правят операцията. Ние се молиме на 9 март и мъжът е воен и казва, ако Бог изцери жена ми без операция, аз съм воен, че капитулирам и ще се предам и ще повярвам Бог. Молихме се вечерта, на другия ден отиват на операция, вземала беше, помна, 8 долара струваше от светителя, правят и снимки, търсят тумори, няма тумори, няма разсейки, всичко е изчезло. Но сестра Пенка от църква на църква и цяла България, ето ми документите, болна бех от рак, Господ ме изцери. Единственият човек, който Бог го изцери и си опази изцерене. От църква на църква, на Бачо Киро, където тук като дойде. Болна от рак, тумор в главата, Бог изцери, унищожи тумора, жива и здрава са. Обикаляше цяла България. Мъжът и за съжаление не се покая, не повярва, а се пропи и получи инфаркт и замина. Това е една жена, която се опазила и изцерението.
Другите намират след 10 години Савка Шипкова на генерал Шипков жена. Болна от рак на белия дроб. Казват на мъжа й. Остават и 5-6 дни. Обажда се домашната помощничка, така се казват генералите тия. Министрите имат, защото слугата е, нали, нещо позорно, а па Исус казва да бъдем и слуги. Една жена умира, може да дойде да се помолите. Отидахме, помолихме се. На петия ден тя отива пеша в правителствената болница и като я вижда доктори, какво е станало? Ами, кой те докара? Пеша дойдох. Ама не може, ти се паднеш, ти нямаш бел дроб. Имам. 10 години живя тая жена. 10 години жива и здрава. На 10-та година, дена на изцелението, ни кани с моята сестра да отидеме на гости. И ние отидахме на гости. Помна, че ни почерпи по едно кафе и някакъв кекс и си говориме. И тя казва, сега ме срещат докторите, професорите от правителството и казват, е, става ти чудеса. Хватат глави, е, става ти чудеса, става ти чудеса. И излизаме си ние от нея и тя на вратата. Впрочем, аз никога не съм била болна от рак. Виния се стъписа. Ма как не си била болна? Изобщо не съм била болна от рак. И сестра ми ми вика, ели първото е верно, че е била болна от рак и Бог е изцелил, ели второто е верно. Не може и двете да са верни. Не може и двете. След 2 дни нейната помощничка са. Брат Петре, рака на Савка Шипкова се е върнал. Вие разбирате ли, че е демон? Как се е върнал? Откъде? Той да не е ходил в командировка рака. И ще се върне след 10 години. Върнал се рака. Добре, ще се молиме. Ви обещавам, събота викам, ще се молиме. Сестра ми седеше там. И аз казвам, да се молиме за Савка Шипкова, защото рака се е върнал. И сестра ми каза, стана и каза, късно е, сутринта е починала. Разбирате ли, че не може да си опазиме и церената, които Бог ни ги дава? Е така, дава ни и ние ги губим. Нема Господ да се пазари с едно човече, с него дали да го прослави, да е ми, ако искаш го прослави, ама като не го прославиш, той се отдърпа и он е чака лукавия да те удари. Това е което става. Затова, като получите и царение, дръжте се здраво за Господа и не... от какво се плашите? Те знаят истината, всичко им е ясно. На тия, на времето, държавна сигурност. Те знаят за Савка си. Знаят за Цветанка. 5 години след изцелението на Цветанка, викат и казват, виж какво, трябва да промениме. Те са и наредили се. Понеже гръмнава там Герман, на всички болнични, на всички епикризи, на Цветанка пише карцинома. Знаете, той сигурно знае какво е карцином. Карцином. И след 5 години, след като се молихме Бог и цари, викате и сменяват диагноза. И тя съгласява, че не е била болна от рак. И след като изменяват диагнозата, че не е била болна от рак, рака се връща и Цветанка умира. Разбрахте ли какво става? Разбирате ли какво става? И сега, Мермерски лекува всички видове рак. Не може да ги лекува лъже, защото рака е демон. Не може с билка да бъде излекуван рак, запомнете го. И не се заблуждавайте и не му пиете боклуците. Може да билките да действат нещо, да вършат някаква работа. Не може рак да се лекува с билки. Рака е демон, той трябва да бъде изгонен. Кажи. По повод на Мермерски. Да. Той не е никакъв лекар. Той живее близо до нас. А, чуйте. И неговият внук вече е съученик с Кирил.
Да. Значи Мернарски си е измислил някакъв тип от професор, нито е лекар, нито е професор. Той пише, той е специалист по здравословно хранене. О, по здравословно хранене. Да, и оттам нататък вече всичко си го съчинява. Никакъв лекар не е. Пише книги, някакви... И телевизиите гърмат и лъжат българския народ. Да, си по някакви канали водеше предавания. Евроком. Да, бил е на времето в Штатите нещо некултурно аташе, някъде там на работа, но си няма и халка бе... И за да е на работа в Штатите по това време, прави му сметка да, какъв е бил. Сина му е там останал и въобще не е никакъв, само заблуждава хората. Чухте ли ме? Чухте ли вие, сестра? Да. И свърлете ги от домовете си, всичките му книги. Чувате ли ме? Защото ви носят проклятие. Още нещо ще ви кажа. Кажи. В една от книгите му пише най-добрият лекар е природата. Моля? В една от книгите му пише най-добрият лекар е природата. Най-добрият лекар. Най-добрият. А изобщо не е лекар. Какъв е бил? Ами е бил някой разузнавач там от Ченгенек в Америка и като Дънов дойде от Америка и заблуди половин България. Па разберете го бе. Пазете се. Професор Спартак Хаджийски, професор. Молиме се за една сестра в Самоков, болна от рак. Когато се молихме беше зимата студ и хората, които беха вътре в стаята казват: брат Петре, усещаш ли какво става? Какво? Ами някаква топлина залива цялата стая. И тя казва, аз я усещам. Усещам я. И жената стана. Оправи се, тръгна си на църква и аз отивам след един месец, а викам, оная сестра, дето Бог е царил от рак, какво стана? А, умря. И какво стана, бе? Ами дойде, вика сина, и я качи на една кола и закара в Пловдив при Спартак Хаджийски, който лекувал рак. Абе как ще лекува Спартак Хаджийски рак, бе? Имате ли кълбе, хора? Не може да лекува рак, бе. Не. Били една инжекция, тя се прибрала и умре. И в Народното събрание станаха доктор Карев, мисля се казва, абе как му е това? Спартак Хаджийски обира народа, вика и лъже, че ги лекува от рак, вика. Лъже ги и мори хората. И вие сте му дали право на този разбойник. Верно, лекар е бил, обаче като отиват там при него и го пащат какво им бие, той е случай, когато са го проверили, на тая болна е бил такава дестилирана вода. Една е проветка дестилирана вода. Дестилираната вода малко ще подобри състоянието на човек. Обаче няма да изцери човек. Защо тая в Самоков умря? Защото не вярват. Вие разбирате, че унижават Бога. Бог е изцерил от рак, тя ще отиде там при Спартак Хаджийски да я лекува. Бог е изцерил от рак Савка Шипкова на генерал Шипков жена му. Тя ще казва, че не е, не е изцерена от рак. Какво значи това? Унижава Бога. Прави Бога лъжет. Ще стане ли Бог лъжет? Нема да стане. Затова ви казвам, когато получите изцерение, прославяйте Бога и уповайте на Бога и не дейте се лъга, че това ще ви изцери тая билка и оная билка. Рака е демон. Има ли универсално лекарство против рака? Има! И то се казва мирният договор на грешника с небето. Изповяда си всички грехове, едно по едно, едно по едно. И аз съм го чул това от горе, от небето, от Бога. Това е универсално лекарство против всички болести. Няма изключение. И рака, защото рака е малко по-специален, той е демон, княз на болест. И рака, универсално ли? Но ще бъде изцерен само оня, който от искрено сърце, от сърце се отрече от греховете си, а не формално, това съм чул, а не формално, оня, който се отрече формално, няма да получи изцерен. От сърце.
За Павел се молиме. Брат Павле, по мирния договор да се огледаш там. А, нема проблеми. Над един мирен договор почне да пишеш там. И после ги донесе тук и ги е надраснал и ги е написал. И сега какво? Ние му казваме, не може да служиш на други религии. Разберете го, народа ни загива, йоги, не знам какви, и източни, и западни религии. Исус казва, много лъже учители, много лъже пророци, ще заблудат хиляди и сами те се заблуждават. Махни го, викам, той е такова пояс, бе. Сестра Мара каза, че го е махнал. Сутринта се обадва, махнал ли го? Да. И сутринта ми се обажда и аз му казвам. Той казва, много съм зле умирал. Викам, махнали пояса, ще го махна. Не го е махнал бе, сестра Мара. Ама излагал те, лъже. Ето, виждате ли какво прави? За всеки случай да го остави там този пояс, малко ако се подобри и оп, да вземе пояс. Махни го и свърли го от къщата ти, носи ти проклятие. Разбирате ли ми какво ви говоря? Не можем да си опазиме и царене. И сега, ако некои каже, като моята племеничка, взима ти биопсия, професор Киров от окръжна болница и казва, карцином, злокачествен. Това образование не може да бъде премахнато по никакъв начин, освен по оперативен път. Изкощаме лекувате, докторе, с химиотерапия и лъчетерапия. Може ли да се откажа от вашите услуги? Не може. Защо? Защото ако умреш, баща ти ще ни даде под съд и ще ни вкара в затвора. Защо не сме те лекувала? Баща ми няма да ви даде под съд, защото аз ще подпиша декларация, че се отказвам от вашите услуги. Подписва декларация, отказва се от, не, от услугите. Отивам от тях, тя се изповяда, помолихме се и тя каза, Вуйчо, стана. Кое стана? Изцерени. Усетих. Усетих го, нещо стана. Обаче буцата си стои. Един ден Румяна извикала сутринта рано-рано. Майко! Сестра ми каза, подкосиха ми се краката. Тича при нея. Какво, Роми? Буцата я няма. И какво е сега Румяна? Румяна фанатичка не приема докторските услуги. Тя е фанатичка. Нали? Не приема да я лекуват, да я троват. Не приема. От тогава минаха 25 години. Работи. Работи то. Разбрахте ли ме какво ви говоря? Не може да те излекува медицината, не се заблуждава от рак и нещо на каквото и да е нещо там. Или, кажете ми коя болест лекува, айде ще ги изброиме сега. Диабета лекува ли медицина? Мултиплена склероза лекува ли? Рак лекува ли? Шизофрения лекува ли? И какво лекува? Какво лекува? Лекува хрема. Народа, знаете ли какво казват? Хремата се лекува, ако идеш на лекар за 5 дена, ако не ходиш за 3. Ако не ходиш на лекар за 3. Не ме разбирайте криво. Трудат се хората. Ето сега, благодариме на лекарите за това момче Давид. Направиха му една операция. Това е гръбначен стълб. Направиха му още една операция. Това е седно. Не е могъл да мръдне. Сега седи. Предстои му операция на коляното. Коляното му е раздробено. Ще му правят операция на коляното. Кой може да го направи? Аз не мога. Специалисти. Хора, лекари, специалисти. Ще се молиме операцията да бъде сполучлива. Но, когато човек е изцерен и нещата вече Господ ги е извършил, не дейте се увлича, внимавайте,
Още един пример, ще ви казвам ти, моята съседка болна от рак, умира, кожа и кости, и сина и дойде и плаче на вратата, вика, Чичо Петре, какво да правя, бе, закараха в раковата болница, те ми се скараха. Къде я карам, бе, не видя, че умира, бе. Закараха ми сол. Къде си я покарал, бе, тази жена умира, бе. Какво да правя? Викам, и тамън, говориме там на вратата и пристига Панталей Теменушка, тя е медицинска сестра Теменушка. Ами, купих, вика, една система някаква тук, но обаче никой не иска да я постави. Никой не иска да я постави, защото ги е страх, че ако постави системата и тя умре, утре могат да я обвиняват. И Теменушка чудва. Как така никой не смее? Плезна вътре, постави системата и направихме ние отричането. Молихме си, тотка оздравя. Надигна се, оправи се, напълна, отиде се на село, почна да копа там градината, да сади домати, лук, краставици и така нататък. И търчи, работи, няма проблеми. Чичо Петре, може ли да ме закараш до тази раковия институт ли, какъв е някакъв, не е раковата болница, а младост има някакъв. Закарах я аз, стоиме там пред това, пика свърших работа. И изведнъж... Ти да толстам нещо. А? Тази Теодора, за която ставаше въпрос, че е болна от рак, е ходила на няколко различни лекари и се оказало, че тази тъкан е просто видоизменена. Няма рак. Коя Теодора? 4 години е оперирана и при операцията се е получило това видоизменение в този 4 годишен период, но няма завишение на онкологичните титри, което показва, че няма рак. Консултирала се с всички възможни лекари и да благодарим на Бога, че няма рак. Слава Богу! Коя тая Теодор? Знаете ли вие? Панчо я знае, ние не знаем, но слава Богу. И какво става? Изведнъж тотка почина. Какво стана, бе? Сестра ми ми казва. Ами викам, отила тя при нея и казала, ами брат ти ме закара, вика, при този институт, аз отидах при ни лекари и им казах, ето ви 500 лева, дайте ми документ, че съм болна от рак, за да се пенсионирам. Да мина на телка. А тя и царена Бог е и царил. О, готово! Прибраха 500 лева и тя умре. Ама може ли да излъжете Бога, бе, хора? Ма как ще го излъжете, как ще стане? Е, това е истината, това, което ви говоря. Защо Исус умря? Защо го мъчиха? За това ли? Е, така, да не го почитаме и да не го зачитаме и за... Сега ще прочетеме някои неща, които са се случили в тия дни на времето. В този и вчерашния ден и онзи ден. 13 глава от Йоанна. От 30 стих и 31. Когато той излезе, Исус рече, сега се прослави Син Человечески и Бог се прослави в Него. Ако Бог се прослави в Него, и Бог ще го прослави в себе си и веднага ще го прослави, че да, още малко съм с вас, ще ме търсите и както казах на юдеите, че където отивам аз, вие не можете да дойдете. И вам казвам сега, нова заповед ви давам, да любите един други го, както ви възлюбих, да любите и вие един други го, но това ще по това ще познаят всички, че сте мои ученици, ако любов имате помежду си. Симон Петър му рече, Господи, къде отиваш? Исус му отговори, където аз отивам, ти не можеш да дойдеш, подирай ми сега, а сетне ще ме последваш.
Петър му рече, Господи, защо не мога да дойда подире ти сега? Душата си за тебе ще положа. Исус му отговори, душата си ли за мене ще положиш? Истина, истина ти казвам, че ще не ще пропее петел, догле три пъти не се отречеш от мене. Това ви казах. А кое е слово? 18-та глава. Като каза това, Исус излезе с учениците си отвъд потока Кедрон, дето имаше градина, в която влезе сам той и учениците му. А това място знаеше Юда, който знаеше, който щеше да го предаде, защото Исус често се събираше там с учениците си. Тогава Юда, като взе една чета войници и слуги от първосвещениците и фарисеите, дохожда там с фарисеите, с фенери, светила и оръжие. А Исус, знайки всичко какво щеше да стане с него, излезе и им рече, «Кого търсите?» Отговориха му, «Исуса Назарянина!» Исус им казва, «Аз съм!» С тях стоеше Юда, който го предаваше. И като им рече, «Аз съм!» Те се дръпнаха назад и паднаха на земята. Пак ги попита, «Кого търсите?» Те рекоха, «Исуса Назорея!» Исус отговори, «Казах ми, че съм аз и тъй, ако мене търсите, тях оставете да си идат, за да се сбъдне словото казано от него, от ония, които си ми дал, никого не погубих. А Симеон Петър, който имаше нож, измъкна го, удари слугата на първосвещеника и му отряза дясното ухо. Името на слугата беше Мал, но Исус рече на Петра, дори ножа в ножницата, да не изпия ли чашата, която ми е дал Отец. Тогава четата и хилядника и слугите юдейски хванаха Исуса и го вързаха и го отведоха при Ана, защото той беше тъс на Каяфа, който през тия години беше първосвещеник. И Каяфа беше оня, който бе дал на юдеите съвет, че е по-добре един човек да погине за народа. След Исуса вървяха Симон Петър и други ученик, и той ученик беше познат на първосвещеник и влезе с Исуса в двора първосвещеников. А Петър стоеше вън до вратата. Другия поученик, който беше познат на първосвещеника, излезе да говори на вратата и въведе Петра. Тогава слугинята вратарка каза на Петра, да не си и ти от учениците на този човек, той отговори, не съм. А робите и слугите бяха си наклали огън, понеже беше студено и стояха да се грееха. Петър стоеше с тях и се грееше. А първосвещеника попита Исуса за учениците му и за учението му. Исус му отговори, аз открито говорих на света. Аз винаги съм поучавал в синагогите и в храма, дето от вредци събираха юдеите и с Кришум нищо не съм говорил. Защо питаш мене? Питай ония, които са слушали, що съм им говорил. Ето те знаят, що съм говорил. Когато той каза това, един от слугите, които стоеше наблизо, удари плесница на Исус и рече, тъй не отговаряш на първосвещеника? Исус му отвърна, ако говорих зле, докажи злото, ако ли добро, защо ме биеш? Тогава Ана го прати вързан при първосвещеника Ефа, а Симон Петър стоеше и се грееше и рекоха му, да не си и ти от неговите ученици. Той се отрече и каза, не съм. Един от слугите първосвещеннику, сродник на онова, който Петър бе, на когото Петър бе отрязал ухото, казва, не те ли видях аз в градината с него?
Петър пак се отрече и този час петелът пропе. Поведоха Исуса, откараха в преторията, беше заран и те не влязоха в преторията, за да се не осквернят, да могат да ядат пасхата. Ще продължим и други неща, ще прочетем, но тук да поговорим. Че да, още малко съм във вас. Ще ме търсите и, както казах, не видейте където отивам, няма вие да можете да отидете. Веднъж един мой приятел ми каза, като е толкова добър Исус Христос, защо не е направил всичко възможно, за да се спаси Юда Симонов Искариотски. И аз изпомних този пасаж. Направи, казвам, всичко възможно. Първо той каза на трапезата, един от вас ще ме предаде. На когото затопя и му дам залъка, той е. И залъка, след залъка Сатана влезна в него и той отиде да го предаде. Когато дойдоха, слугите на първосвещениците, водени от Юда, Исус излезна напред и сам се предаде. Той се предаде сам и каза, кого търсите? Исуса Назорея. Аз съм. И вижте какво стана. Те се дръпнаха назад и паднаха назад. Кой пада? Враговете. Падат враговете на Исус. И паднаха назад. Втори път ги пита, кого търсите? Исуса Назорея. Казах ми, че съм аз. Ако мене търсите, останайте ги пуснете да си идат. И трябваше ни Юда след това да отида да го целува и радва и се учителя. За кого да се радва? И тук сега казвам за ония доносници, които са го правили това. Едва ли не знаеха от полицията и от държавна сигурност, че Петър Велев проповядва в дома си, събира хората, моли се за болни, едва ли не знаеха. Но тичаха, майор Румен Николов казва, един след друг да пишат доноси против теб. И то противоречиви доноси. Единия пише едно, а другия пише друго. И аз не знам на кого да вярвам. Защо тичате, бе, хора? И сега пак ме подслушват. И сега ми бръмчат телефоните, аз ги изсвърлих някои телефони. Отново се занимават със същата дейност. Ето, говориме ясно на народа. Всичко се записва. Какво има да послуша? Какво има да послушвате и да ходите и да клепете? Какво? Ние ще прочетеме по-натам какво става. Какво ще стане с Юда Искариотски? Предадох невинна кръв. Какво му отговориха фарисеите? Нашето ни е. Ти му мисли, щом си предал. А вижте ги те какво правят сега. Нема да влезнат в преторията, където е Пилат, нали, където са римляни. Защото ако влезат в двора, ще се осквернат и ще бъдат нечисти и ще ядат пасхата. А това, че предават началника на живота, това въобще не ги интересува. Това въобще не ги интересува. Мислят, че вършат Божията воля, като го разпни го. Това е положението. И ние трябва да си извадиме извод от това. Пазиме се да не се оскверниме, да не ядеме блажно. Хубаво. Ама ако сме клепали братята и сестрите, ако сме доносничили и тия наши братя и сестри са били уволнявани, преследвани, гонени, какво от това като
смеяли блажно. Ще продължиме да четеме така, нали, по-добре да слушаме Божието Слово, отколкото да умуваме ние. Така, байци. Нема да стават. А ония, които хванаха Исуса, заведоха го при Каяфа, първосвещеника, дето бяха събрани книжниците и старейте. Петър пък вървеше след него отдалече до двора на първосвещеника и като влезе вътре, седна със слугата си да види края. А първосвещениците и старейте и целият Синедрион търсиха лъжливо свидетелство против Исуса, за да го умъртвят. И не намираха. И макар да надойдоха много лъжесвидетели, не намериха, ала най-сетне дойдоха двама лъжесвидетели и рекоха. Той каза: мога да разруша Божия храм и в три дни да го съзидам. И като стана първосвещеникът, рече му: нищо ли не отговаряш? Какво свидетелства тези против тебе? Но Исус мълчеше. А първосвещеникът му рече: заклевам те в живия Бог да ни кажеш, ти ли си Христос, Син Божий? Исус му отговори и рече: казвам ви обаче, от сега ще видите Сина човечески, седнал от място на силата и идеш на небесните области. Тогава първосвещеника раздра дрехите си и рече: той богохулства, каква нужда имаме вече да свидетели? На, сега чухте богохулството му, как ви се струва? Те отговориха и рекоха: заслужава смърт. Тогава го заплюваха и биеха по лицето, а други му удраха плесници и думаха: проречи ни, Христе, кой те удари? А Петър седеше вън на двора и приближи се до него една стогина и рече: ти беше с Исуса Назарянин. Но той се отрече преди всички, като каза: не зная, що говориш. А когато отиваше към вратата, видя го друга и думаше на ония, които бяха там. И той беше с Исуса Назарянин. А той пак се отрече с клетва: не познавам човека. Малко по-сетне се приближиха ония, които стояха там и казаха на Петра: наистина си от тях, защото и твой говор те издава. Тогава той почна да проклина и да се кълне: не познавам човека, и веднага пропя петела. И спомни си Петър думата, която казана му от Исуса: преди още петел да пропее, три пъти ще се отречеш от мене. Това продължение на тази глава, на 18? Не, само Матео, аз ще ги... Кое? Абе, после ти ги дам, Панчо. Не ме занимавай се. После ти ги дам да си ги запиша. Тогава Пилат хвана Исуса и го бичува. И войниците, като сплетоха венец от трън, наложиха му го на главата и му облякоха багрени. И думаха: радвай си, царо юдейски, и му удраха плесници. Пилат пак излезе вън и им рече: ето, извеждам ви го, за да разберете, че не намирам в него никаква вина.
Тогава Исус излезе вън с търления венец из багреница и рече им Пилат: «Ето човекът!» И когато първосвещениците и слугите го видяха, завикаха и казваха: «Разпни го! Разпни го!» Пилат им казва: «Вие го вземете и разпнете, защото аз не намирам у него вина». Юдеите му отговориха: «Ние имаме закон и по нашия закон той трябва да умре, защото себе си направи син Божий». Когато Пилат чу тия думи, повече се оплаши. И пак влезе в преторията и рече на Исуса: «Откъде си ти?» Но Исус не му даде отговор. Пилат му каза: «На мене ли не отговаряш? Не знаеш ли, че имам власт да те разпна и власт имам да те пусна?» Исус отговори: «Ти не щеше да имаш над мене никаква власт, ако ти не бе дадена свише, защото по-голям грех има оня, който ме предаде на тебе». От това време Пилат търсеше случай да го пусне. Юдеите обаче викаха и казваха: «Ако пуснеш тогава, не си приятел на кесара. Всякой, който прави себе си цар, е противник на кесара». Пилат като чул тия думи, излезе вън, изведе вън Исус и седна на съдилището, на мястото наречено Литострадон, а по-еврейски Гавата. Тогава беше петък, пред Пасха. Около шестия час и рече Пилат на юдеите: «Ето вашия цар». Ала те завикаха: «Премахни го! Премахни, разпни го!» И Пилат им каза: «Вашия цар ли да разпна?» Първосвещениците отговориха: «Ние нямаме друг цар, освен кесар». И тогава им го предаде, за да бъде разпнат, и взеха Исуса и го поведоха. Така, ще продължим да четеме тия събития, които стават, по-малко ще приказваме и накрая ще се молим. Така. Тогава Юда, който го предаде, като видя, че той е осъден, разкая се и върна 30-те сребърника на първосвещениците и стареите, като каза: «Съгреших, че предадох невинна кръв». А те му рекоха: «Що ни е грижа, ти му мисли». И като захвърли сребърниците в храма, излезе и отиде да се обеси. Първосвещениците прибраха сребърниците и казаха: «Не бива да се турят в църковния ковчег, защото са цена на кръв». И като направиха съвещание, купиха с тях гранчаревата нива, за да погребават странници. Затова и до днес тая нива се нарича кръвна нива. Тогава се сбъдна реченото чрез пророк Еремия, който казва: «И взеха 30-те сребърница цената на оценения, когато оцениха синовете Израили, и дадоха ги за гранчаревата нива, както ми заповяда Господ». А Исус се изправи пред управителят и управителят го попита и рече: «Ти ли си юдейският цар?» А Исус му отговори: «Ти казваш». И когато го обвиняваха първосвещениците и стареите, той нищо не отговаряше. Тогава му казва Пилат: «Не чуваш ти за колко работи свидетелстват
тия против Тебе. И ще прескочиме някои неща и ще продължи там бях така. И войниците го отведоха вътре в двора си на преторията и събраха цяла чета войници. И му облякоха багреница и като сплетоха венец от тръни, наложиха му го. И почнаха да го поздравяват. Радвай се, цар Юдейски! Па го биеха по главата с тръс и го заплюваха, коленичайки, кланяйки му се. След като му се наприсмяха, съблякоха му багреницата, облякоха му неговата дреха и го поведоха да го раснат. И накараха някой си Симон Киринеец, баща на Александър и Руфа, както минаваше навръщане от полето да носи кръста му. Заведоха го на мястото Голгота, което значи лобно място, и даваха му да пие вино с мирна, ала той не прие. Ония, които го растнаха, разделиха дрехите му, хвърляйки жребие. Кой какво да вземе? Беше третия час и го растнах. Имаше надпис за вината му. Цар Юдейски. С него раснаха двама разбойници, единият от дясно небо, а другият от ляво. И се сбъдна писанието, което казва, към беззаконици бе причислен. Минувачите го хулеха, като клатеха глава и думаха: «У, ти, който разрушаваш храма и в три дни го съзиждаш, спаси себе си и слез от кръста». Също и първосвещениците и книжниците се присмиваха и думаха помежду си. Други спасяваше, а себе си не може да спаси. Христос, царът Израилев, нека слезе сега от кръстата да видим и да повярваме. Хулеха го и разпнатите с него. И на шестия час настана тъмнина по цялата земя до деветия час. И на деветия час Исус извика с висок глас: «Елой, Елой, лама савахтани», което значи: «Боже мой, Боже мой, защо си ме оставил?» Накол стоящите там, като чуха, казваха: «Ето, вика Илия». А един се затече на топи гъба с отец и като я, надена на тръст, даваше му да пие, думайки: «Почакайте да видим дали ще дойде Илия да го снеме». А Исус като издаде висок глас, издъхна. И храмовата завеса се раздра на две отгоре додолу. А стотника, който стоеше срещу него, като видя, че той след като извика тъй, издъхна, каза: «Наистина този човек е бил син Божий». Имаше там и жени, които гледаха отдалеч, между тях бяха Мария Магдалина и Мария, майката на малкия Яков и на Йосия и Соломия, които и тогава, когато беше той в Галилея, вървяха под Ирема и му служиха, и много други дошли заедно с него в Йерусалим. И когато вече мръкна, понеже беше петък, сиреч срещу събота, дойде Йосеф Ариматейски, виден член на съвета, който и сам очакваше Царството Божие, дръзна да влезе при Пилата и го измоли, да измоли тялото Исусово. Пилат се почуди, че той вече е умрял. И като повика стотника, попита го дали отдавна е умрял. И като узна от стотника,
даде тялото на Йосифа. А Йосиф, като купи лащаница с него, па го уби в лащаницата и положи в гроб и сечен в скала и привали камък върху му вратата гробни. А Мария Магдалина и Мария Йосифова гледаха де го положи. Още малко, имате търпение. И ето храмовата завеса се раздрана две отгоре надолу и земята се потресе и скалите се разпукаха. Гробовете се разтвориха и много тела на починали свети възкръснаха. И като излязоха из гробовете подир възкресението му, влязоха в светия град и се явиха на мнозина. А стотникът и ние, които с него заедно пазеха Исуса, като видяха земетресението и всичко станало, твърде много се оплашиха и думаха, наистина Син Божий е бил този човек. Там бяха също и гледаха отдалеч много жени, които бяха последвали Исуса от Галилея и му служиха. Между тях бяха Мария Магдалина и Мария, майката на Якова и Йосия, и майката на Заведеевите синове. Нека чуят ония, които казват, майка му е родила Яков и Йосия. И майката на Яков и Йосия. На другия ден, след петъка събота, събраха се първосвещениците и фарисеите от Пилата и казаха: Господарю, помнихме си, че оня измамник още приживе бе казал, подир три дни ще възкръсна. Затова заповядай да се запази гробът до третия ден, да не би учениците му да отидат нощем и да го откраднат. И да кажат народу, възкръсна от мъртвите и последната измама ще бъде по-лоша от първата. Пилат им рече, имате стража, идете, завъртете, завърдете както знаете. Те отидоха, та завърдиха гроба със стража и запечатиха камъка. Амин. Така, до тука. Спомняме си за тия събития, които са станали по това време с Господ Исус Христос и така ние чакаме тая нощ, утре сутринта, когато отидат Мария Магдалина и другата Мария на гроба и го потърсят да видят, че Исус го няма. И ние ще прочетем и този пасаж, защото няма да имаме събрание в неделя. Това е последната глава на Матея.
Като мина събота на разсъмене в първия ден на седмицата, дойде Мария Магдалина и другата Мария да видят гроба. Имайте предвид, другата Мария, майката на Яков, Йосиф, Симон и Юда, за това, което според някои. И ето стана голям труд, защото ангел Господен слезе от небето, пристъпи, отвали камъка от вратата гробни и седеше върху него. Видът му беше като светкавица, а дрехата му бяла като сняг. И пазачите, оплашени от него, се разтрепераха и станаха като мъртви. Ангелът се обърна към жените и им рече: «Не бойте се, знае, че търсите разпнати Исуса. Няма го тук. Той възкръсна, както беше казал. Дойдете, вижте мястото, дето е лежал Господ. Идете скорото, подете на учениците му, че той възкръсна от мъртвите. И ето преварва ви в Галилея, там ще го видите. Наказах ви». И като излязоха бързо из гроба, те с страх и радост голяма се затекоха да обадят на учениците му. И когато отиваха да обадят на учениците му, ето Исус ги срещна и рече: «Радвайте се!» А те се приближиха, хванаха се за нозете му и му се поклониха. Тогава Исус им каза: «Не бойте се! Идете обадете на братята ми да идат в Галилея и там ще ми видят». Когато те отиваха, ето някой от стражата, като влязоха в града, обадиха на първосвещеници за всичко станало. И тие, като се събраха с стареите и се съветваха, дадоха на войниците доста пари и рекоха: «Кажете, че учениците му дойдеха нощем и го откраднаха, когато ние спахме. И ако за това стигне слух до управителя, ние ще оталожим гнева му и вас ще избавим от грижи». И те влезоха, взеха парите и постъпиха според както бяха научени. И тая малва се носи между юдеите до днес. А 11-те ученици отидоха в Галилея, на планината, дето им бе заповядал Исус. И като го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха. И като се приближи Исус, заговори и им рече: «Даде ми се всяка власт на небето и на земята. И тъй, идете научете всичките народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Святаго Духа, и като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето, аз съм с вас през всичките дни до свършеха на века. Амин». Вярвате ли, че Исус е с нас? Да. До свършеха на века. Тогава защо се притеснява? Няма нужда от притеснение. Добре. Стана ли време да се молим вече? Какво да говорим? Словото Божие говори ясно, но е добре да изпеем и некоя песен. А сестра Снежана сигурно е в Пловдив, нали? В Пловдив. Кой ще предложи една подходяща песен? 5-4-4. Колко? 5-4-4. 5-4? 4. Бог е мой приятел. Пет, четири, четири. Да. Кой ще даде то? Бог е мой приятел, Бог е мой друг, Него съм повярвал.
себе си предал, чтоб Господа рся, нужда то есть мен, не му вас предавам, земния товар, Бог от милость иска, твое то сердце, за да бъдеш вечно с него. Чтоб Господа рся, нужда то есть мен, не му вас предавам, земния товар. Ако се съмняваш, не Ако някой иска да свидетелства, да каже нещо, имате думата, без да получавате някакво свидетелство, за сестрите говоря, а мъжете може да получават. Кажи, брат Латини. Слава на Бога, слава на Бога. Беше добрицата и кръвното, Бог ме изцели, благодарим на Бога и чрез вашите молитви, но много ни режат с парите тия тама нечестивци и оре ден се карахме за това нещо. Уж 900 лева, в договора пише 8 часа, тия ми дава 12 часа. И няма нищо, ни една. Един месец и нещо работи, няма никакви пари. Ами горгоем на тия работодатели. Его аз квартири плащаме, толкова е това ми омръзна вече. Горгоем на тия работодатели, внимавайте, ако има тук работодатели, защото е писано да не задържаш заплатата на наемника, да не би да викне към мене и затова работите не върват, защото работодателите намаляват заплатите, увеличават си там, нали, техните печалби и ще ви кажа там за един пример за Яровоам, помните ли? Яровоам събра старците и ги попита, какво да правя?
А те му казаха, когато баща му, т.е. Робоам, когато баща му, Соломон почина. Отпусни данъците на народа. Бъди внимателен към хората и те ще ти служат. Добре, събра младежите, какво да правя с този народ? Увеличи данъците! Какво? Може ли да се помолим само за дрехите, защото трябва да тръгнем по-рано? Кои дрехи? С моите дрехи да се помолим. Кои са тия хора, които чакат тия дрехи? Да се помолим. Моля? Има ли други? Ти искаш да се водиш? Не, да искам по-рано да се. Седи коя дреха така? Стоя ж дрехи. Ай, какъв е проблем? Да се помолим за изцеление. Но за кого е? За мен. За теб. Ела по-напред. Господи, молим ти за тая сестра. Има нужда от изцерение. Ние те молим, Господи, на този ден, когато ти си бил в тъмницата и си проповядвал там на непокорните по времето на Ной. Но ти си навсекъде, както казва цар Давид, ако взема зората и там ще те намеря, ако отида в Шеол, там си ти, ти изпълва цялата вселена и ти си тук сега. Молим ти за тая твоя дъщеря да я докоснеш, да я развърнеш, да я освободиш от всяка болка и страдание. Всички болестни, зли и нечисти духове, заповядвам ви в името на Господ Исус Христос, напуснете духа й, напуснете душата й. Напуснете тялото й. Махайте се от нея, вражи лукави, напускай, освободи ума, сърцето и волята. Освети тази дреха, Господи, защото всичко се освещава чрез Словото Божие и молитвата. Ето ние четахме това Слово Божие. Сега те молим и прибавяме и молитвата. Освети тази дреха. Господи, когато я облече да се разпръснат нечестивите, молим ти, Душе Святи, да я бронират с огнените си брони. Всяка стрела на лукавия да бъде съсипана, изгаряне, унищожавана. Господи, благослови и освети тези дрехи, тази дреха. Амин. Амин. Значи, облечена в светла рокля с шал на главата. Как името ни чуст? Второто видение. Второто видение е един вертолет, който е спуснал спасително въже надолу. Може би иска да така, светла дреха върши добри неща и ще ходи с бела и светла дреха. Когато обличаш дрехата, кази, Господи, благодаря ти, обличам тая осветена дреха. Мога ли да кажа преди да облича кръвта на Господ Исус Христос, ме очиства от всеки грех, от неговите рани, аз съм съвършен от това изцеление. Добре. Повтаряй го всеки ден. Въжето, тя да помни, да помни, че горе е нашето жилище. Има ли друг, който да прослави Бога? Кажи, брат. Странно, доста недостатъци в характера, а това са грехове. Прибързаност. Този ден реших да тръгна набързо до едно място от нас до съседен квартал с велосипеда. Първи грях, бързо. Мисля, че се помолих, ама не мога така съм се помолил. Това е една християнска песен. В случай Възкресение ми подарявам билото. Вие ще я видите вкъщи. Преснимах. Пътя хубав, асфалтиран там. Това е хубаво, аз не разбирам от Бог. Маргарита, да изпеем тази песен, възкресенска, не разбирам от ноти. Виж дали можеш да ни помогнеш. Прегледай, докато брат Христо говори. Пъст е чист, виден от отсекъде и аз карам прибързано и реших да завивам наляво в лявата лента. Това ми е абсолютно забравено като велосипедист. Втори грях. Когато вече се престроявам, малко внезапно, но все пак
изведнъж от лявата ми страна скърца спирачки, бум, удари ме една кола, ама така ме удари, че нито на мене, нито на особено нищо няма. Само ме засили напред. И две момичета, като се развикаха, ти ме гледаш ли? Пък аз трябваше да им кажа, виновен съм, ама викам, а вие не гледате ли, аз на гърба очи нямам. Но съм виновен. Но благодаря Бога, че ме опази и косъм не падна от главата ми, въпреки че съгреших на два пъти. Моля Господа и вие се молете за мен, Господ да ми освободи тази прибързаност и несъобразителност. Благодаря на Бога, че ме опази жив. Слава на Бога! Слава Бога! Сега спомена ти за, почна да говори за Еравоам, там за данъците. И ще го довършиш предполага. Понеже чувствам, като кажа, брати и сестри, да се молим за защита, ако не на всички на тия, които са като мен и други подобни мен, от грабители, притеснители, огледители. И тая дума грабител не се харесва обаче. Сега си спомням стиха, в който причата Господ Исус Христос се казва за. За митъра и фарисея. Фарисея се молеше така. Господи, благодаря ти, че не съм като тоя грабител. Започва с грабител и после ги изрежда други. А пък Господ говори в Божието Слово, в свещените писания, че Негове престол е престол на правда. Той е любов. Много обичаме да си припомня, че е любов. Че той е милостив. Ама престол му е на правда. Тоест, грабителите не вършат Божията правда. Вършат обратно. Как да се молим? Не знам, но се молим за защита и освобождение от тях. За свобода в Христа. Амин. Петър, ще ми простиш. Да се молим за жена ми, защото като оди, така ми става зле. Какво? За моята Вулка да се молим, защото тя като оди, нема сила в краката. Нема сила? Да, залита. Залита. Добре. Кажи, сестра. По-силно. Аз идвам за пръв път, в тази църква. За пръв път идваш. Добре, да. Искам да се помолите за мен, ако е възможно. Преживях една много дълбока драма, която ми нанесаха братя и сестри и пастор. Искам Бог да помаже сърцето ми, защото плача непрекъснато. Четвърта нощ не съм спала. Много силно ме стъпкаха. Пред Господа говори, казвам истината. Много лоши думи ми казаха и така, че се разболях следствие на това нещо. Лявата ръка не ми работи изобщо. Алергия, стомашни, крака и така нататък всичко. Добре. Всичко ми изразнава това. Ще седните напротив си. Следствие на тая психологическа дълбока травма, която ми нали, нанесаха и това брати, за които съм постила, за които съм се молила, а по принцип аз съм благовестител и много силно ме нападна. Искам да кажа на всички да се държат здраво за Бога и за Неговото Слово, защото ако не се държим здраво за Бога, наистина можем да изпадаме, защото Он я всеки един от нас го обикаля и трябва да знаете, че във всеки един момент ние трябва да бъдем много будни и на штрек, защото в този момент е страшно много разярен, особено на работници като мене, които копаят на духовната нива. И много силно ме нападна, брати. Но аз, както виждате, намерих как църкви и дом. И благодаря на Бога за Неговата голяма милост, за Неговата голяма любов. И винаги ще му служа, докато дишам и докато виждам, ще прогласявам Неговото име, защото Той се показва щедър към мен. Говоря за годините, много неща ми е помагал и продължава да ми помага, но аз, понеже това е много пресно и ми е много наранено сърцето ми и гърди, ще ви помоля Бог да ме превържи, да ми даде, да се помолите за мен, така да имам тонус и сила да мога да продължа делото. Това, за което Бог ме е призовал. Благодаря ви от сърце и Бог да благослови всички. Амин. Аз ще го прочета, исках да го разкажа, но по-добре да го прочетеме. Пратиха до него и го повикаха. Тогава
Йеровоам и цялото израелско събрание дойде и говориха на цар Робоама, думайки: Твоят баща ни наложи тежко иго, ти пък облегчи ни тежкото робство от баща ти и тежкото иго, що ни е той наложил, и тогава ще ти служим. Той му отговори: Идете си и след три дни дойдете пак при мене. И народът се разотиде. Цар Робоам се съветва с старците, които предстояха пред баща му Соломона, докле беше жив, и рече: Как ще ми посъветвате отговоря на този народ? Те му отговориха и казаха: Ако ти днес бъдеш слуга на този народ и им услужиш, ако ти задоволиш и им говориш благи думи, те ще ти бъдат роби през всички дни. Но той не послуша съвета, който старците му бяха дали, и се съветва с младежите, които бяха пораснали заедно с него и които престояха при него. И им каза: Какво ще ми посъветвате да отговоря на тия люди, които ми говориха и казаха: Облегчи игото, което баща ти ни наложи. Младежите, пораснали заедно с него, му отговориха и казаха: Тъй като на тия люди, които са ти говорили, тъй кажи, на тия люди, които са ти говорили, твоят баща ни наложи тежко иго, ти пък ни облегчи. Та им кажи: Котлето ми е по-дебело от бедрото на баща ми. И ако баща ми ви е налагал тежко иго, аз ще увелича вашето иго. Баща ми ви наказваше с бичове, аз пък ще ви наказвам с скорпии. Йеровоам и всички люди дойдоха при Робоама на третия ден, както бе заповядал царят, думайки: Дойдете при мене на третия ден. И царят грубо отговори на народа и не послуша съвета, що му бяха дали старците. И говори по съвест на младежите и рече: Баща ми... И говори по съвета на младежите и рече: Баща ми ви наложи тежко иго, а аз пък ще увелича вашето иго. Баща ми ви наказваше с бичове, аз пък ще ви наказвам скорпи. И царът не послуша народа, защото той бе съдено от Господа, за да се изпълни думата му, която бе изрекал Господ чрез Ахия Силомет за Наватовия син Йеровоама. И всички израелтяни видяха, че царът ги не послуша. Тогава людите отговориха на царя и рекоха: Какъв дял имаме ние с Давида? За нас няма дял у сина Йесеев по шатрите Израилю. Сега знай своя дом, Давиде, Израил се разотиде по шатрите и Робоам царува само над израилевите сувени, които живееха в Йерусалим, в юдейските градове. И така нататък. 12 колена отпаднаха от една непослушание. От едно непослушание на старт. Ако той беше облегчил данъците, но вижте какво става и с нашите работодатели. Те не могат да разберат, че ако облегчат и дават обещаните заплати, Бог ще ги благослови и работите им ще върват. И ще върват и те ще работят с удоволствие и с радост. Но това не могат да го разберат. Тия работодатели само режат и още искат, и още, и още, и няма край. Но така е, като не се чете Библията, ние ще се молим и за всички работници, които са зависими от своите работодатели, а и те да се молят, а и латин да се моли жена му за неговия работодател, да ги вразуми Господ и да ги промени. Ти изпълни половината от себе, брат. Брат Дмитре, това е от такъв особен дух, той не е сам право, той е в управниците ни. Но Господ им е дал това право и те не им стига, не им стига, след дигат те транспорти, какво ли. Имаш ли кола трябва за тази кола по 3-4-5 дара тази кола. Не са оплатни, само го маркират. Господ е да е мъдро да разбера, че трябва да облъчат сирома си, облъчат роза, да може хората да живнат, да могат да ги поддържат. Иначе пише, че... Сестра Гинка, ела напред, ако искаш нещо да кажеш.
Рили. Аз искам да благодаря на Бог. Вижте, добре, може би не би излъжда малко повече от един месец със здравето. Моли се и Бог да ви някакво дни и освободи. Благодаря на Бог. Слава на Бога. Кажи се. Тръгват. Ще се молим и за вас. Добре. Трошки, сестра. Много моля, брати и сестри, искам да ви насърча, защото Бог винаги ми е помагал и когато лежах в Пирогов, искам да ви бъркам с игли и кюрета в лъжеците, за да взимат материал за изследване. Аз първо се съгласих, обаче Бог да се размисли, знам какво е това изследване и си казвам, Господи, ако лекара не може да го направи точно това изследване и ми повреди лъжеците, какво ще правя? И казах на Господ така, моля се, Господи, моля да и се, ти си ми направил лъжеците, ти ми ги изцели, защото не е страх да ходят на медицинска академия, да взимат за биопсия, искаха да взимат. И ти ми ги изцели, била съм лоша, Господи, повредила съм си ги, но ти си Бог, ти си ми ги направил и ти ми ги изцели. И слава на Бога, брати и сестри, така се моля, и чувам Бог ми казва, иди, кажи, че няма да ходиш в медицинска академия, защото те подготвят линейка на сутринта да ме карат. И тогава аз отивам и казвам на старшата, и аз лежа в Пирогов в момента, така? И казвам, утре аз няма да ходя в медицинска академия, отменете линейка, всекакво следва, не отивам. И така, само те са отменили и преспивам през нощта, да ми взимат пак за изследвания всичко. И когато идват резултатите от лабораторията, един лекар върхвете в стаята, грабна един стол, сложи го за главата и ми каза, чува какво става с тебе. И ми става Господ ми изцели. Това е ми. Поседех там, да си спомня сега колко дни и ми списах и слаба на това. Господ видах ли ако мога. И в други моменти като бех в Англия, не спира да говоря за Исус, за Рилиски, каквото знам. И слава на Бога, там в една църква те изглеждат католически, едно момиче или жена, с едно огромно куче краткачанка. Аз трябваше да отида да говоря нещо с нея, те бех отвън и аз само казах, Господи, кучето, то е едно грамадно, като легна това куче, дигна си нагоре главата и не мръдна, ама нито пролая, нито нищо. И слава на Бога, тя се очудих, защото то не ме познава. Минавам си покрай него и си отваря уста, нищо. И тя ми вика, виж кучето, вика. А, викам, знам, нека да мръдне, защото Господ му е казал да не ме закача. Слава на Бога! Слава на Бога! Как е Сандра? Ви, цар? Добре ли? Бог, нали се обадих, че са и паднали тромбоцитите да се молите. Добре. И благодаря на Бога, че тромбоцитите започнали да се покачват. Но сега започнали да падат другите показатели и да се молиме Господ да възстанови, всичко да възстанови да е нормално. Амин. И всеки, кто е болен, ако може да се молим и за него. Боли го ухото, гърлото, някакъв ухото. Вирус. Ухото и гърлото и някакъв вирус. Добре, други нужди. Брата, кажи и сестра, Цецка. Това е една нужда. За молитва. За кой? Ами защото е така хода по набарството на други църкви и стопи и искам да прославям Бога, защото Той е извършил това за мен. Обаче те казват, да, ти ходиш от църква на църква и искаш да си казваш свидетелството и не разрушават поведението. Да молим се за те, защото ти да си казваш от другите да се насърчат.
не дава. Сестра Цветанка. Аз така много пъти съм се чудила дали да го кажа това или да се въздържам, защото не знаех, не бях сигурна, нали се молихме за туалетта си, имам и за бучките в книжницата, където имаше две, после станаха четири. Да. И благодаря на Бога, защото се чудих, исках да го видя, но нали не идва как ще го видя, не видя. Аз си мислех, че той не иска да ми каже, че казва, че е добре и няма нищо, че да не се притеснявам. Но благодаря на Бога, бе, нали питам го винаги, той казва, бе, разбери, че ми няма нищо, здрав съм. Благодаря на Бога за това, що Бог го направи, за милостта му. И сега миналата година, даже няма една година, аз не съм го казвала тук, отидах на лекар, само че избравих за какво беше, защото много рядко хода, лекар знае, джипчето, че съм християнка. Аз съм му продарила много книги. И той даже се е чудил с всичките в семейството ми, с мъжа ми тумъра, когато изчезна изведнъж, нали през нощта трябваше да го оперират. И с Тони знае нещата, колко се трябва, когато беше, нали, с това жълтеница, както се ли, хепатита. Нали, и той се е чутил много пъти лекара, знае, че съм християнка, обаче направи за това, отидах нещо много рядко хода и той ми къде да направим изследване. Направих изследване и той ми каза, че имам в кръвта нещо, което трябва да отида пак, после пак да направим проверка. И аз им викам, добре, какво ще направим, ако има нещо в кръвта и каквото иде. Той вика, ще ти изпиш от там една химопатична лекарство и ще работите с него. Аз викам, ти знаеш, че това никога няма да направя. И той вика, тогава си се лекувай как си искаш. И благодаря на Бога, после не ходих два месеца, не ходих три ли отиде. И той вика, явиш, тя имаше там нещо, тази да го види. Няма нищо, слава на Бога, благодаря на Бога за това, защото не предприех той това. Аз в никакъв случай няма да го взема това, дори и да умирам. Но той вика, ти си се лекува и тогава както си искаш. И след това ми нямаше нищо, благодаря на Бога. Тази кръв, където не знам кой е видял там. Запомнете ги тия хомеопатични лекарства. Лекарките, вчера бяхме в един дом, лекарката е казала, сега ще изпишем едно хомеопатично лекарство, което го откриваме с махалото. И си става, с махалото, що бе не ми трябва. Не ни трябва, ако имате такива лекарства в домовете, изхвърлете ги. Вие сте внесли в домовете си проклети. Тия лекарства ги придружават демони, духове и заразяват цялата вселена. Какво казва Исус? Ще се появят много лъже учители, много лъже пророци, много лъже изцелители и не знам какви. Появиха ли се? Появиха. Лъжат, мажат, грабят народа и народа прост колко си иска. Гълта Тебешир и вика хомеопатията ме изцели. Хомеопатията ме изцели. И най-страшното е, че това го приемат учените българи, учените, които са с висше образование. Обикновено простичките викат, да бега тук става хомеопатия, какво ще ме лъжиш? Какво ще ме лъжиш? Тук една капка от отвара, от лайка, ще ми изцели от рак. Как ще стане това? И свърлете си от домовете на този мермерски. Чухте, благодарим на сестрата за информация. И свърлете си ги от домовете. Той е лъже учител, лъже лечител. Грабител, ето ги грабител. Мами народа, народа купува и такива дебели книги, как вие, нали, с нощи ги четеме там. Как лекува рак на стомаха, рак на матката, рак на това, рак на... И той всички раци ги лекува. И да затворим това раковата болница и мермерски да ги лекува. Не му вярвайте. Сега, брата и сестри, да се молиме за здравето. Бог да даде на сестра Теодора и брат Павел и жена им Виолета. И тримата са в тежко състояние. Какво да правим, като брат Павел не иска да слуша? Да го изфърли това пояс, жал му е. Това е окултизъм, не са ли окултни практики, тия източни
религиите му седи там и дяволите са там. И дя, ние се молим и той се подобри, ще сложи пак пояса и ще го накачува дяволите. Те ще пристигнат, те са там. Защо му е жал? Нали вижда, че това пояс го срина? Че го срина, продължава да го държи в къщата. Защо му е жал? Аз се молим и за тях, но аз ви казвам, и на него му казах, моля ли си за него, молитвата ми се спира. Реша ли да кажа Павел, устата ми изговарят пламен. Не зависи от мен. Защо? Защото не се е покал. Ето казал е на Страмара, че е изфърлил пояса, сега сутрита ми казва, добре ще го изфърл. Значи не го е изфърлил. Това е толкова чудна благодат. Нека се молим за сестра Антоанета за всичко да си спомни и се покая. Бог да я очисти и цари напълно. Повтарям ви за този мирен договор. Седнете по мирния договор и се прегледайте живота. Отбележете всичко, което сте съгрешили. И от сърце, извикайте, Господи, съжалявам за това и това. А което може да се поправи, поправете го. Също така, едни други, не говорете срещу този и онзи, защото това ви събара. Всяка зла дума, в тая зла дума има сила и всяка добра дума има също сила. В думите има живот, има и смърт. Не се кълнете ни други. Бог да ми помага в взаимоотношенията ми с хората, сестра в Господ. Какво трябва да правим в взаимоотношенията? Да се смиряваме. Това е взаимоотношение. Когато нека върви срещу тебе, ти да му направиш път за мине. Бех на разходка там в гората, в Лион. И си върва и непознати хора. Божур, Мусил, божур, божур. Това те поздравя и ти, божур, божур. Спираме една жена, там и почва да ми говори. Говори, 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 говори. И аз накрая казвам, що не парле, памадам. Явно искала е да ме получи жената, сигурно искала да ми благовества нещо. Ама аз не знам. Трябва да бъдем внимателни, да бъдем учтиви. Кога не сме учтиви? Когато се надигнем. Когато се надигнем и мислиме, че сме ние повече от другите. Ние сме и нема други. А Библията какво вика? Какво пише? Понеже се надигна в духа си, затова Бог го порази. Кой как се надигне в духа си да се перчи, айде. Бог се противи на горделивите, запомнете го. На смирените дава благодат. Смирявайте се пред Бога. И ние сме свидетели. И тук Димчо ми подсказа за разбойника на кръста. Какво направи този разбойник? Какво направи? Заслужено сме осъдени. Заслужено сме наказани. Заслужено, брат Христос, сме ограбвани. Заслужено. Заслужено ли? Да. Заслужено е. Заслужено сме наказани. Даже заслужаваме и повече. Обаче повечето от сестрите казват, магия ми правят. Веднага магия ти правят. И като каза, ние заслужено сме осъдени, а той не е сторил никакъв грех. Какво му каза Исус? Днес ще бъдеш с мен в рая. А оня? Ако си син Божий, слез от кръста и спаси нас. Нема да слезне и нема да те спаси. Ако отидеш при Бога и се перчиш, нищо няма да получиш. Заслужено сме на това да реже, защото сме грешници. Изговараш си, изповядаш си греховете и казваш, това съгреши Господи милост.
Много се нуждае от оправяне на зъбите ми. Бог да промисли ваша сестра. Амин. Брате и сестри, молете се за мен да не забравям и да мога да постя, да имам сили ваша сестра. Трябва да ви кажа, че българските зъболекари са ги научили в института да вадят колкото се може повече зъби на народа. А аз имах братовчет зъболекар и той казваш, колко по-рано си извадиш зъбите, толкова по-лесно ще се разболееш. Ако е трябвало да се вадат зъбите, Бог ще направи на 50 години да му паднат зъбите. Показаха по телевизията, че съдат някакъв зъболекар във Франция. В България също се разпространяваше тая лъжа. В Америка на 50 години им свалят всички зъби и правят чанета. В Америка. Това е лъжа, това не е верно. И сега той е французин, масово там на жени, хубави жени, 45 години, по 8 зъби и вади по 10 зъби, те го съдат сега, ама той избегал и се е скрил някъде и го издирват за болекар. И Марето знае за една арабка, Ливанка, от Ливан. И понеже на мен ми извадиха 3-4 зъба така здрави, казармата, тук, там, чукат, тоа, извади, а, не е тоа. И това са. И понеже тя ми преглежда зъбите и вика, има ли завадени? И тя казва, аз зъби не вадя. Аз съм зъболекар, да лекувам зъбите, а не да ги вадя. Обаче тук в института, вика в България, и мене са ме учени колкото може повече зъби да извадиме на хората. Да им вадиме зъбите. И даже, това тя го каза, даже ония зъболекари, които извадат повече зъби, получават от държавата премии. Получават премии да им вадат зъбите. Разбирате ли какво става? Това е война против народа на България. Затова аз си казах, не си давам зъбите. И тя ги изпили, направи ги, слава на Бога. Пак я търсих, беше ми паднал там някакъв мост, обаче заминала за Канада. Казаха, заминала е за Канада. Затова имаш нужда от оправяне на зъбите, сестро. Търси един зъболекар, търси втори, търси трети. И аз така тръгнах. Отивах на една сестра, майка и там, ми препоръча много добра зъболекарка. Тя ме прегледа и вика, ми дай да извадим всички зъби, да направим протези. А, не, не вика, ам не има нужда. Отивам при друг зъболекар, той същите приказки. А, не има нужда. Отивам при трети, същите съвети. Марето ми предложи тая. Отивам при нея, тя вика, аз зъби не вадя. Така че сестро, която си прави зъбите, иди при зъболекар, който лекува зъбите. Лекува зъбите. Един зъб имах тук, кучешки или къв се казва. Разболя се. Отдолу се получи гангрена. Където отидах, всеки казваше да се вади зъбата. Четвърта работническа, не знам къде ходих да се вади. И най-после отидах в завода, имаше зъболекарка и казвам, този зъб може ли да се излекува? Тя ми отговори, всеки зъб може да се излекува. Чувате ли? Всеки зъб може да се излекува. И като започна един месец, през ден отивах при нея, слага лекарство, лекува го и после, като ми снимаха тук цялата, нали, зъболекарите, ей, той е зъб, който го е правил, бе. Леле, колко хубаво е направил. И си ми стои. Разбрахте ли? С зъбите. Не отивай на първия зъболекар. И като ти кажа, трябва да извадим 5 зъба, кай, чакай, после ще ги вадим.
Също той и с тия пердетата. Много хора пострадаха с тия пердета. Вие знаете, Нора ослепя, други, една Марито, друга Мария, една закъса с тия пердета. На първия лекар не отивай, отива на втори, на трети, на четвърти, консултирай се и тогава взимай решение. Да, ама първия казва по-ефтин. Не винаги ефтиното е по-доброто. Брати и сестри, молете се за мен да не забравям. Ще се молим. Молете се за изцелението на диабета на 5-годишната Диляна, която е на инсулт. Господи, милост за това дете. Какво става с това народ, Господи? 5-годишно дете. Раково болни, Стефка, Джоанна и Осен за изцеление. Мирен договор да се изповядат по мирния договор точно от царце. Не го ли направят, нема изцеление. Да се помолим и за Даниела за физическо изцеление. Надявам се, че не е тая Даниела, която е починала. Нали знаете на Христо Количев на Хамо? Днеска мисля е било погребение. За покаянието на моята майка Теодора. Благодаря на Бога за успешната сърдечна операция на Пенума. За съпруга на Румен. Господ да даде съпруга на Румен. Ама и той трябва да си я потърси. И да не я търси на стадиона, а в църква. За покаяние на моя син Николай и баща му Емил Русанко. За покаяние на дома и майка, стани и слаб. Ай, че има още нещо. За покаяние на дома и род Александър. Това за рода се молим на всеко събрание, Господ да привлича нашите роднини и да ги прибавя към спасяващите се. Кажи, Стайка. Ако може да се молим пак и за Васил и за моя племен. Самуел и Васил. Той е помогнал, някаква работа там се е намерено, но забравял вратите отключени и изобщо неща, които не трябва да прави. Да видим дори в молитвите си, защото ако не се и молим, съвсем ще се посъп неща. И за моите здравословни проблеми, амин. Да ни Бог да ги премахне, да мога явно да се радвам със всички. Добре, кажи Боримира. И на моя син Кристиан има много трудно в работата, да се молим Бога му помага да се справи добре. Запича се работата по работните места, молете се, старайте се, работете съвестно, доколкото зависи от вас. И се молете за работодателите. Молете се Господ да ги променя. Кажи ви, сестра. Сестра Ваня, тук дойде до мене, сестра Ваня, да? Дойде до мене и говори на ушето, какво е това нещо, вместо да празнуваме, вместо да пееме, нали, защото е Великден, нали? Еми, днеска не е възкресение, утре е възкресение. Аз така казах, аз се занимавам и само с едни болести. И аз викам, ами кажи, викам, ти на брат Петър, бе, защо ми го казваш на мене? Аз съм никой, нали? Еми не смей на те да ти го кажа и затова аз станах да ти го кажа. Бог да я благослови и да я направи такава, каквато Бог иска, защото... Искате ли сега да не се молиме за болния, да пееме и да слави Бог? Но днеска не е Великден.
А днеска не може да пееме, днеска Исус е в гроба. Ама тя казва, защото може да казва. Днеска не се пее. И слушай ми се. Аз едвам си спомням. Едвам. Но сестра ми си спомня и казва. Тая седмица, всички театри, кина беха затворени. Всички концерти бяха затворени. И хората отиваха на църква и всичко се молеше и се смиряваше. Особено па в Разпети петък или в събот. Когато е бил разпънат Исус и е бил в гроба. И точно тогава ще скачаме и ще играме. Знаете ли кой играе? Враговете на Христос. На Разпети петък играят враговете на Христос. Това е истина. Не може. Концерти. Какви сте концерти на Разпети петък? Какво е това? Ма никакво уважение. Исус Христос е погребан, умрял, погребан ние, ще скачаме и ще играме на този ден. Може да пееме, но какви песни да пееме? Такива, които... Кажи, сестро, по-силно. Кажи, кажи. Не ги слушайте, не ги разнасяйте тия на дявола и на... Кажи. Тази път се молихте за една приятелка, която е онкоболна. Аз не бях тук, но Мария ви представила нуждата. Значи тя е по-добре, казва се Тони Динкова. А сега обаче има молба да се помолиме, че явно има някакъв шип, който опира в нервите и тя губи равновесие и няма сили в краката. Господ да промисли, да я изцели, тя вярва. Може и така да е, но я попитай дали телефона и е по един час на уход. Сигурно? Сигурно съм. Говори единствено с брат. Сега. Вчера пак ми попадна нещо по този въпрос. Професор Стивенсън от Швеция предупреждава Европа. 18-та година, 2018-та година, 50% от европейците ще бъдат болни от рак. Заради телефони. От телефони. И той отговаря там и казва с пълно... Не се ли страхувате, като давате тези информации? Страхувам се, заплашват ме лекари, фармацевти, заплашват и тия, които продават телефоните. Ще те унищожим. И да ме унищожат, аз съм вече на възраст, и да ме унищожат, аз трябва да кажа това на народа. Разберете го, човеци, 50% от жителите на Европа ще бъдат болни от тумори в главата и от ръце. От телефоните! И вие продължавате сега и ми бръмчат по телефона по един час. Брат Петре, знам, че не обичаш, че не имаш такова, ама чакай да ти кажа сега един сън и после да ми го изтълкува и не знам колко един час телефона бръмчи на главата. И ако един човек, няма проблем. И сега ми се сърдат много брати и сестри, ама телефонът ти е все затворен. Ама ще бъде затворен. Ще бъде. Не мога да по цел ден да слушам поучения. Поученията ги дръжте за себе си. Ти каза това, ама то не е така. Ами като не е така, няма какво да ми обясняваш. Разберете го това. Съкратете разговори. Съкратете ги. Никой не слуша. По един час. Онзи ден аз сестра два часа говорихме. Викам, айде да остава да видим колко ще бъде. Един час говорихме. Изключиха ни. След 15 минута тя пак се обади. Обяснява ми, говори ми, 45 минути. Значи още малко ще да стигнем до 2 часа. И накрая питам и сега какво стана от този разговор. Ама аз теб като ти говоря и като те слушам ми става добре. Теб ти става добре, ама на мене не ми става и на теб не ти става добре.
И ще дойде време, когато ще пищиш от главоболие. Нема да ми се сърди и сестра ми, ама и тя ме държи по половин един час. Абе разберете го, бе хора. Абе разберете го, че се самоубивате. Самоубивате се с тия телефон. Абсолютно може без телефон, мобилен. Е, дедо ми сигурно и баба ми са имали мобилни телефони. Има слушалки, които 90% ми без... Това е лъжа. Това е лъжа. Послушай ме, ето има информация. А, продават си слушалките, продават и някакви... Е, Жоро ще ти каже. 40 лева слагаш го на телефона и ти обира тия... Не е верно. Ама как ще ги обере, нали сигнала трябва ти дойде тук в главата? Нали трябва този сигнал да ти удари тук в ухото? На 3 метра. Ама... Ето имах една такова, кой ми да е? Ясен ли това? Ясен. Реклама. 90% от облъчванията се оправят. Лъжа, за да може да си ги купите тия работа. Лъжат. 3 метра трябва. 40 лева купуваш си го и нямаш проблем. Не. Това, което аз знам, това е което Господ ми е казал. Когато започнах да не може да пазя равновеси, видях една ръка, Господната ръка, хвана телефона и го изсвърна. Нема на половин метър, вънка. Вънка от стаята, в която спиш. На времето, преди 62-та, 3-та, 64-та година беше, отидахме в Берлин. Няма къде да спим. На нова година. Студ! И там вече тия за квартири, които раздават на квартири, казаха, първо да ще настаним германците и ако остане за българите, тогава. А ако сме ние, първо ще настаним германците, ако остане тогава българите. Нали? Такива сме. И накрая казаха, има тук една квартира, но там има телевизор. И колкото има телевизор. И те ни обясняват. Ами, стаята, в която е работил телевизора, е облъчен. И ние бъдем. Какво като е облъчен? Абе, няма проблеми. 62-ра година. И сега ние си гледаме телевизора цяла нощ и заспим до него и после ова боли ме главата. Ви ще боли главата. Ще те боли главата. Добре. Друг, кажи, се строи. За Кирил, Господу му даде разум. Амин. И за Мартин от Германия, рак на жлъчката. Жлъчката има проблем. Отново да се помолиме. Милост Господи. Да, искам да ви кажа, че снощи бях в Александър Невски. Да. Имаше сутринта една литургия, изнасяне на плащеницата и вечерта. Да. Това, което е новото. А, 46-та година, когато комунистите идват на власт, отменят нещо, което е било въведено от Фердинанд и Батенберг. Плащеницата, когато се изнася и се обикаля храма, да бъде носена от бърдейци. Да. И с нощи за първи път... Бърдейци са едно. Бърдейците бяха, да. А по време на поклонението, когато пред плащеницата, на минаване под масата, имаше почетен кърло. Самата плащеница за първи път след 70 години се изнася от 4 бърдейци и шествието се водеше от бърдейския оркестър. И след това вече идваше хора на Александър Невски и самата плащеница и действително беше... Добре. Това е от тази година, за първи път вече ще бъде така. Тоест, това, което е било преди 70 години. Също така, показаха, че патриарха измил краката на някои деца. Не, не той. Архимандрит Дионисий. Дионисий? Да. А, патриарха е чел молитва. А, патриарх. Да, е, така деца. Го казаха по телевизията, да. Значи не е верно. Не. 12 деца, които са от тези домовете, социалните. Къде се загубите? Казвай. Искам да проблема
Анушова. Много ми помага и на мене. И благодаря за брат Анатолий, за сестрата Мара. Служил ги на крака, здравички сега, по възраст, по всичко, казва брат. Е, какво вика трябва? Слънце свети, Бог с мене, съм на крака. И на всичко помага. Да, ми благодарим на Бог. И той за Любославчо много помага. Но има някаква пречка, просто има, искам да премахна Господ тая пречка. Амин. За да отпуша се някак се. Често го нападат по връщаници. Ама по връща, едно лекарство, второ храни. Ама те са го натровили с тия лекарства. Зимна 37, 1 и 2 с месеци. Какви лекарства спираме, не меряме, всичко мине. И някак си има нещо, голяма пречка, дай Бог да му помогне да го докосне, да ни даде повече вяра на всички, да ни прости всички грехове. Да се помолим за съцена. Добре. И за майка му, за баща му и за всички, да им даде повече вяра, да ги доведе до покаяние. Любослав. Кажи, сестра. За защита на моя дом. Защита на твоя дом и на всички домове. Да се помолим за сестра Цветелина, която е направила някакво обещание, не тази Цветелина, за теб се молим отдел, още една Цветелина. И сега по обещание баща й трябва да го отмени, дано да не е късно. Тя обещала, че ще се грижи за Светослав, който я подмами подведе, а той не беше разведен още. И в църква е дала това обещание. И е страшно да даваме обещания, които да не изпълняваме, после идват шамарите и то много сериозни шамари. Да се молим и Господ да се смири на Цвети и да я помилва. А тази Цветелина ще се молим отделно за нея. За цецка, за псориазиса, краката как? Болете. Добре са крака. Не. Болете. Болете. По-силно говорете. И за краката на цецка, за ценка. Искам да припомня и всички да чуят за един сън, в който си трябва. По-силно. Искам да напомня за един сън и всички да знаят, че в един сън се казва за страшно бедствие на българското черноморско крайбрежие. Да се молиме, даже знаете, че дойде от къде беше този брат, от Бесарабия ли каза, от българските, бесарабски българи и каза, имах един сън за този район на Варна, Каварна. Знаете какво става в Каварна? Хомосексуалисти там си правят такива, ами че ги завърти Господ. Но да се каят, да се каят, ама що да страда невинен народ. Да се молим и за българското Черноморие, защото не знаем какво може да се случи. И изобщо за България. Кажи, брат. За България. Нещо става в Българската православна църква, там, дали, не знам тия новини, дали са верни, обявила се, че православната църква, само те са прави и всички други са разход и ерес. Във връзка с този предстоящия свят, дали го наричат събор, да се моли Господ да ги вразуми. И още нещо, да не само да не се прекъсна, брат Петре, ти си имал сън за мен и за брат Панчо, да се моли Господ да разруши хората. Да не берете ядове. Сега също сънувах един сън. Тая нощ беше, че съм управител на някакъв хранителен магазин, който се намира в зала България. Като всеки може да влезе в този магазин и да си вземе каквото си иска. Обаче на втория етаж над магазина работят някакви работници и отгоре умишлено пърлят
парчета тухли кал върху витрините. Умишлено отгоре пърлят. Значи, предполагам, че този магазин смени. И изведнъж двама мъже носеха някаква голема тежест и видях, че това е някакво животно, опечено, нали, или опушено, месо. И го сложиха във витрината. Месото е символ на грях. Некви мъже ще вкарат тук грях в това събрание. Ще предложат грях. Затова бъдете бодри, внимавайте, внимавайте какво ще ви се предложи. Може би по празниците ще дойдат някои пророци тук и ще пророкуват, а вие разсъждавайте. Или им се радвайте много, когато почнат да проповядват неща, които ама ние трябва да се обединим с мюсулманите, с будистите, се знава. Как се с тези еретици ще се обединяват? Сега няколко думи за това, което каза за православие. Има възвание ли е там на Светия Синод за това, че в България правителство, Министерство на просветата искат да се въведе като предмет в училищата йога. Това е престъпление, ако го направят. И Светия Синод предупреждава правителството, предупреждава и хората, които ще го направят. Те са против въвеждане на вероучение, а са съгласни да се въведе йога. Децата да играят йога. Без да си дават сметка, че тая йога ще води от децата от училището до психиатрията. Много от тях там ще се събудат. Защото не е само физкултура. Това е лъжа, че е физкултура. Във вторник едно момиче, 13 годишно беше тук да се молим за него и то каза, нашия учител по рисуване ни кара да рисуваме черепи. Това е политика. Политика. Децата на 12 години да рисуват черепи. Не може да рисуват гълъби, коне, зайчета, овце, кози, козлета, ще да рисуват черепи. И то се препира с мен и вика, е там отзад седеше, е какво е това, па, нали всеки човек има черепа. Абе момиче, черепа е символ на смърт. На руските кръстове, където е разпънат Христос под черпите, съм ходил там по Москва, отдолу има череп и кости. Исус е стъпил върху череп и кости. Със смъртта си победи смъртта, това значи. Ама не да си сложиш тук черпите. Разберете го това. Това е проклятие, носи проклятие. А тия художници са продажници. Те са продали душите си да учат децата да рисуват черпи. Очиствайте домовете си. Добре, ще се молим и друг някой, ако има да предложи. Не кажи, брат Пламен, ако нещо... Това е какъв ежемент за молитва за Гърмил Мандичев, за смирение и събиране на семейството. А и за всички семейства е добре да се молят. За смирение на жените, а на мъжете? Пак смирение. За смирение. Ама дали сме смирени? Значи като ми се обаждат по телефона милите сестри, като почват да нареждат, това е така, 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 това, ако е така, така, еди коя си, моята сестра, еди коя си, еди какво си, никакво смирение. В тия разговори никакво смирение. Какво е смирението? Първото качество на смирението е мълчание. И аз повтарам тук и никой не иска да ме чуе. Силата ви, казва Господ, е в мълчание. Не в бърборен. В мълчание е силата. Мълчиш и уповаваш на Бога. Мълчиш и чакаш да дойде сила от Бога. Мълчиш и уповаваш. Ругаят те, мълчиш. Обвиняват те, мълчиш. Това е смирение. А не, някой те каже едно, ти му кажеш то. И вика, аз съм смирен. Да, ама аз му го казах смирено. Не можеш да му го кажеш смирен. Да приемеш, да приемеш. Какво казва апостол?
Защо не си останахте? Какви беше? Онеправдани! Тогава Бог щеше да ви възнагради. Бързаме да се защищава. Бог щеше да ви възнагради. Ако вие се оставите, да ви плюят, да говорят против вас и ще видите какво ще се случи с ония, които са против вас. А вас ще ви издигне и ще ви благослови. Защо? Защото Бог се противи на горделивите, а на смирените дава благодат. Не на тия, които много знаят. И повечето от сестрите цитират ми стихове, като по това, нали, добре го е казала на Нора сестра, лозунги. Голяма част от християните използват Словото Божие като комунистите, лозунги. Та-та-та-та-та-та-та-та. Издекламира един стих. Ама не си се смирила, сестро, за да може този стих да действа. А не само да го издекламираш. Смирявайте се и Бог ще ви възвиси. Добре. Друг има ли да предложи някой да се моли? Сега отговарям на сестра Ваня по въпроса за това наше събрание въобще в събота е молитвено събрание за нуждите на Божия народ. За нуждите на хората. Защото има тържествени събрания във всяка църква, всяка деноминация, на Банчо Киро, Конгрешанска, Баптистка, Методистка, всички църкви имат тържествени, Александър Невски, Света София и така нататък. Но нашето събрание е за нуждите на това. И на Нова година, и на Възкресение, и на Рождество хората имат нужди. Имат проблеми. Искат да си кажат проблем. И ние се молим. Някои нужди Бог ги отговаря на нуждите. Ето ние чуваме, сега тая се обади от Германия, написала е и развала им компютъра, ако има някой специалист да ви помогне. Пратила го е по скайпа. Какво Господ е направил, като изслушала нашите събрания? Но не мога да го отворя. Ще стане и това, имайте търпение. Сега тая вечер може да си отидете от църквите, които започват от 11:30 по православните църкви и завършват към 3:30-4 часа. Но много хора отиват там, запали свеща, да чуе Христос възкресе и да отговори наистина възкресе. И това не е малко, и това е, все пак да чуе. Но за да получи благословение и да се докосне Божия Дух до теб, трябва да останеш до края. Миналата година ние бехме в Света Троица, тук на Константин Величков, и като останахме, тия, които си отидаха, си отидаха, тия, които останаха, си го кажеш, тия, които остават, са християни, истински и са останали и са дошли заради Господи. Като започнахме да пееме, аз за себе си казвам, усетих голямо помазание и голямо присъствие. Кой каквото иска да говори? Православните са такива инаки. Там в Света Троица усетих голямо присъствие и помазание върху мен. И започнах да пея с цял глас заедно с хора. Пейте и славете Господа, който иска да отиде. Не дейте лъга хората, че там Господ го нема. Само е тук на Боли на Ливада. Нема такова нещо. Навсякъде е Господ. Навсякъде. И сега особено на Възкресение трябва да бъдем такива, такива отношения към такива християни. Кажи. А и на Стотна гара също ще има на тази вечер. Къде? Така че, където ходим? На Стотна гара. Да. На Стотна гара, който е близко до там, тази вечер също, от 11:30. Това е за помощ. От 11:30, нали? Да. Може да отидете, не се притеснявайте. Не се притеснявайте и не се правете на по-праведни от тия хора, които се радват и славят Бога на Възкресение Христово. Но преди Възкресение не скачат и не се радват, а се смиряват и си спомнят
за мъките, за страданията, за скръпта, която са изживяли апостолите, които са изживяли, като са гледали разпъването и смъртта на Господ Исус Христос. Затова утре може да викаме Христос Възкресе, да пеем и да славим Бога. Днеска не е редно. Днеска не е редно. Днеска е една размисъл за това, че Исус е умрял заради нас. Добре, да се изправим и да се молим. Слава да бъде на името Ти, Господи Исусе Христе, Сине Божий! Благодарим Ти, че Ти остави славата в небето и дойде на тая земя и стана човек като нас, за да изпитваш глад, жажда, болка, страдание, за да може да платиш греховете ни. Господи, когато някой ни обвинява несправедливо, ние се чувстваме много наскърбени и ние много мъчни. А Ти взема нашите грехове и съвсем несправедливо, но по собствено желание прие да страдаш, да те мъчат, да те унижават и да умреш в страшни мъки. Това, което ние трябваше да изтърпим унижение, заплювания, ругания, мъки и страдания, Ти го взема от нас и го понесе на Голгота, за да можем ние да имаме надежда за вечен живот, а също и да вярваме, че в Твоите рани получаваме и царение. Господи, на това събрание има много хора, които чакат от Теб да ги докоснеш сега. Ти плати цената за греховете им на кръста. Ти понесе проклятията им на Голгота на кръста, за да бъдат тия хора освободени. Ние те молим и за всички тия люди, които прочетахме, да разрешиш проблемите. Господи, молим Те за сестра Цветелина, съвършенно да изцелиш. Благодарим и за подобрението, но ние те молим и за съвършенно изцеление. Съвършен мир в душата и в духа й. Очисти от всяка наследствена обремененост, очисти от всяка клетва, проклятие, заклинание. Господи, молим Те, дай смелост и дързост и на майки, баща и да очистят домовете си. Господи, помогни ни да разберем, че това не е пожелание от Теб, това е заповед. Не внасяй никаква мерзост в дома си, в жилището си. За съжаление, домовете ни, домовете на християните са пълни с мерзости, които те оскърбяват. Прости ни, Господи! Молим Те, Господи, помогни ни да си спомним за Твоите мъки, за Твоите страдания, за Твоята кръв, която потече по кръста и напои Голгота. Господи, смили се за нас. Нека Твоята изцелителна сила да дойде върху тия душички. Молим Те отново, отново за сестра Цветелина, пораси я с Твоята кръв и очисти я от всяка наследствена обремененост, от всяка неправда, от всяко беззаконие, от всяка клетва, заклинание, магиосничество или само проклинане, каквото и да има зло, дошло от лукавия да бъде изгорено чрез Твоята кръв. Господи, помилвай ни, милост за Давид, предстоят му още операции. Господи, благослови лекарите и дай ум, разум, памет, сила,
Те оперират раздробеното коляно на това момче и то да може да си ходи нормално. Помогни, Господи, за това и изцерей на това дете. Смили се за тия люди, които чакат на Тебе и викат към Тебе за помощ, защита, за изцерение и спасение. Милост за сестра Розали и нейния дом. Ти знаеш там тая трагедия с Криси. Разбържи, освободи и цели Кристина, Господи, ето на Великден, да има радост в този дом. Амин. Да се веселят в този дом, да има песни и радост и благодарения. Благослови Цветанка, докосни колената и цели краката и Господи. И цели колената и Господи, смили се за нея. Слава да бъде на името Ти, благодарим Ти. Господи, насилите милост за всички нас, молиме Те за тия, които работят и ги ограбват. Ето виждаме и латини, и други обещават им. И не е само така. Ние Те молиме и за Валери в Германия. Обещават и нищо не изпълняват и затрупат повече и повече работа и намаляват заплатите. И това е по цяла Европа. Господи, вразуми ги. Изобличи ги, тия грабители, където не им стига. Да разпределят благата справедливо и заплатите на време да бъдат изплащани на тия, които се трудят. Молиме Те и за нашите управници, вразуми ги, да не ламтят за слава, за богатства, защото Господ ще им търси сметка за всяко нещо, което се извършили не по Неговата воля. Благослови полицаите и армията, които се грижат за мира в градовете, селата и по границата на България. Молим Те, Господи, за тия емигранти, които пристигат от Сирия или от другите арабски страни. Ако има терористи, разкривай ги, Господи. Ти си мощен, Душе Святи, да ги разкриеш и да осветиш, да се видят техните намерения, да бъдат осуетени намеренията. Молим Те всички намерения на дявола за живота ни да бъдат съсипани и унищожени. Молим Те всички намерения на дявола за домовете ни, родовете ни, да бъдат съсипани и унищожени. Привличай нашите роднини, Господи, към себе си, прибавяй ги към спасяващите. Милост за ние, които са далече от Теб, които не Те познават, а техните родители викат към Тебе за милост. Чуй молитвите им и изпълни желанието на сърцата им. Ето Ти обеща на Соломон, че ако някой човек от далечна страна се обърне с лице към Соломон и погледне към този храм, където е било призовано Твоето име, извика към Тебе. Ти чуй от небето, изпълни желанието на сърцето му и Ти отговори на Соломон. Ще чуя и ще отговоря. И ние викаме към Тебе, но Ти не живееш в ръкотворни храмове. Ти не си само в Йерусалим, Ти си и в град София. И затова викаме към живия Бог. Господи, благослови страната ни. Молим Те за тия антихристи, които са окупирали Министерството на просветата и се съпротивляват срещу вероучението, а издигат изучаване на източни култове и религии и искат да въведат това сатанинско учение на йогите в децата да ги покваряват и съсипат. Също молим Те тия учители, които учат по рисуване децата да рисуват черепи, изобличи ги и ги накажи и ги изсвърли от училищата, Господи. Измети ги от училищата, тия убийци на деца. Слава да бъде на името Ти. Милост за народа ни, Господи. Слава да бъде на името Ти. Тази нощ много българи ще си кажат Христос възкресе. Ние Те молим Той е възглас да влезне дълбоко в сърцата ни и да се изговори с пълна вяра, без никакво съмнение и колебание, че Ти си възкръснал, Господи.
Слава да бъде на името Ти! Господи, помилвай ни! Молиме Ти за Сандра! Възстанови, Господи, всички неща, които са необходими за кръвната картина. Възстанови кръвната картина, Господи, и да се възстанови това момиче, за да бъде съвършено и царено. Благослови целия им дом. Спаси целия дом и го благослови. Молим Ти за брат Йордан. Развържи го, освободи го от насилието на лукави и очисти паметта му, говора му, равновесието, краката, ръцете. Бронирай дъщерите му и съпругата му, бронирай дома му срещу магиоснически заклинания. Върни, ако има магии, върху този дом, върху главите на магиосниците. И освободи този дом от клетвите и магиите. Господи, възкреси този дом. Опази ги от всякакво зло. Слава да бъде на име. Алилуя! Алилуя! Господи, Ти ме предупреждава, че ще дойдат тук двама мъже и ще носят грях. Ще проповядват грешно учение. Моля Те, помогни ни да бъдем будни и да не допускаме такива учители. Сине Давидов, защити ни от всяка лъжлива дума, от всяко лъжливо откровение. Моля Те и за виденията, които даваш на братята, Господи, ако не са ясни, да не ги изповядат, за да не се объркват хората. Когато Ти говориш, Твоите откровения са точни и ясни. И затова Те молим и души святи, според Твоето обещание, че на нашите събрания ще има небесна телевизия и че Ти ще даваш на някои хора откровения и видения за това, за което ние просим и викаме и се молим. Господи, помилвай ни, благослови нашите сънародници, Мария Штурм в Хамбург, нея и целият дом и род. Благослови ги. Молим Те, Господи, за Никола и Русица в Чехия, за синове, снахи и внуци. Помилвай ги, благослови ги, употребявай ги на Божията нива. Милост за нашите брати и сестри в Канада, в Съединените щати, в Франция, в Германия, в Русия, в Бесарабия, в Украина, Господи, там където са, някои ни слушат и ние Те молим, Господи, докосни ги там. Когато слушат нашите предавания, Ти ги докосни и изпълни ги със силата Си. Молим Те за нашите сънародници в Испания, в Италия, за здравка в Италия. Милост за децата и за синовете и за дъщерите и за внуците и Господи, милост за сестра здравка. Милост за всички Твои люди по лицето на целия свят и особено Те молим и за тия, които страдат за името Ти в Сирия, в Ирак, Нигерия, Сомалия и цяла Африка, в Индонезия, в Индия, Господи, Твоите люди ги преследват, верните Ти чада ги избиват за името Ти и те устояват до край. Ние Те молим и да им даде стократна сила и благодат да устояват. Благослови домовете ни, благослови родовете ни, благослови народа ни. Господи, помилвай ни, сега Те молим и души святи и със силата на изцелението. В Исус Христовото име мини от глава на глава. Амин. И от сърце на сърце. Алилуя. И нека Твоята сила да протече от Тебето на главите ни, до пръстите на краката и ръцете ни. Алилуя! Алилуя! Действай, Души святи, слава да бъде нивито Ти. Изцелявай всяка болест. Изцелявай всяка немощ. Господи, благодарим и Ти, славим и Ти и Те величаваме. Господи, слава Тебе. Милост за ония, които загубиха своите близки. Утешители, освяти души, ние сме безболезни утешители.
Но те молиме ти да ги утешиш, да ги насърчиш, че те не са загубени тия, които са преминали, но са отишли на почивка при тебе. Господи, утеши ги, слава да бъде името ти. Сега те молиме за Павел и Теодора, Боже, смили се за тия човеци. Сили му дай на Павел да изпърли тия камъни там, които са му останали. Сам признава, че тия камъчета са му останали идол. Разруши тоя идол, дай му сили да го скъса и да го изпърли от дома си. Господи, освободи ни, очисти ни от подобни идоли и опази ни. Молиме те, сили дай на моите сестри, особено с тоя мермерски, тоя хитрет. И подобни такива учители, лечители, фалшиви лечители. Ето ти ме предупреди от устата ти, чух, Господи, в последно време. Медицинските групи на дановистите, окултистите ще бъдат употребени от дявола. Предупреждавай народа да не се увлича по техните лъжи. Слава да бъде на името. От Тебе чакаме изцеление, от Тебе чакаме победа. Слава Тебе! Ти си победителят, където е Господ, там е победата. Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Слава Тебе! Господи, бъди победител в живота ни, бъди победител в домовете ни, бъди победител в църквите ни, бъди победител в страната ни. Слава Тебе, благодарим Ти, Господи, слава Тебе. Молим Те и за ония православни свещеници и служители, които са наежени против католическите евангелски християни. Господи, откри им кому служат. Амин. Помогни им да не бъдат еничари, но да бъдат истински родолюбци. Амин. Ние те молим, Господи, Твоя дух на любов, на взаимно уважение да цари между православни католици и евангелски християни в България. Амин. Отричаме се от всички фалшиви религиозни учения. Кришна създание, йоги, мормони, еховисти и други ереси, които се пръскат умишлено и се финансират умишлено в България да зарибяват младите особено. Господи, разкривай лъжите им и дай сила на свещеници и на пастири да разкриват лъжите им и да не се притесняват, но да изобличават фалшивите ереси. Слава да бъде името Ти! Благослови и нашите управници, президента, и опази го от фалшиви съветници, които му дават такъв и съвет да се внедрява тук будизъм и други сатанински учения. Молиме Те, Господи, помогни и събери около президента, около министър-председателя, такива съветници, които да им дават здрави съвети, както възрастните старци дадоха съвет на Ровоам, но той не ги послуша. Защото ако има такива съветници в България, нека да разберат и нашите управници, че ако слушат младежите и тия ония, които им казват, мачкайте този народ, ще дойде време и тех да ги смачкат. Както се случи и с Ровоам, и с Яровоам. Ние те молим, Боже, да благословиш цялата ни мила родина България. Алилуя! И да ни опазиш от природни бедствия. Господи, благослови страната ни и давай дъжд на време, слънце на време, здраве и сили на трудещите. Тие, които се трудят по полята, Господи, моля Те също така да опазиш добитъка на България от страшни болести. Ние Те молим и сега за дечицата на България, Боже, и тук има дете на 5 години предложено да се молиме от диабет. Свържи този демон на диабет и свърли го от тялото на това детенце. Господи,
моля те, докарай до покаяние. Оние управници, които преди 30 години скриха от българския народ страшната заплаха от радиацията, скриха и така народа ни се нахрани с радиоактивни храни, с храни, които беха канцерогенни. И сега болниците са пълни с болни от рак и тумори. Ние те молиме, Боже, тия управници и синовете и дъщерите им да ги докараш до покаяние и да разберат какво са направили, а не да се хвалят колко е било хубаво при тях. Господи, изобличи ги! Слава Тебе, благодарим! Господи, слава Тебе! Алилуя! Алилуя, слава Тебе, Господи, слава Тебе! Изпълвай народа си с сила! Изпълвай людите си с благодат и сила, Господи, слава Тебе! Моля Те да защитиш това събрание от тия мъже или жени, които искат да донесат тук пагубни ереси и да внесат грях в църквата. Изобличи ги, изпади ги да се мерка тук в църквата. Господи, запази народа си. Благодарим и Ти за това откровение, което даде на сестра Гергана за тия мълченици, които се промъкват по църквите и троват душите на Твоите чада. Господи, разкривай ги, изобличавай ги на време. Сине Давидов, в Твоите ръце се оставаме и вярваме, че сме в безопасност. Алилуя, слава Тебе! Алилуя, слава Тебе, Господи, слава Тебе! Господи, молим Ти за всяка нужда, която беше предложена тук, на това място. Мъж, жена, дете, Господи, който и да е, дори врагове на християнството, ако са били предложени, чуй от небето молитвите ни и изпълни желанието на тия сърца да бъдат спасени и изцерени. Молим Те, Господи, сега, желаем Ти да си Ти си помолим, Отче Святи, и правени с молитвата, из която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим и да казваме. Отче наш, Който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите дължници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лоша, защото е Твое царство и силата и славата веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородни, Който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, Който заради нас, човеци, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго, и Дева Мария, и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава
да се роди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И от Духа Святого, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Ай, Панчо, дрехите. Господи Исусе Христе, въпреки че това е един от най-тъжните дни в живота ни, въпреки че ти в момента си в гроба, до вечера ние ще се зарадваме и ще се поздравим с Твоето славно възкресение. И както тези болни, които са в немощ и се чувстват зле, но имат надежда, че ще възкръснат от тези болести и ще оздравеят, вярвам, Господи, че Ти ще ги посетиш и ще им дадеш здраве и сили, за да Те прославят в голямо събрание. Помогни на нас, Господи, да се изцелим от духовните си и от телесните си немощи. Дай ни сили винаги и навсякъде да разнасяме Твоето Слово, да се молим за нуждаещите се и да говорим какво представляваш Ти, че си единствения най-свят и най-чист Бог, на когото всеки може да повярва, за да получи спасение и вечен живот. Благодарим Ти, Господи, за всичко това, което направиш. Алилуя. И което Те първа ще правиш. Ние знаем, че единствено и само съединени с Тебе ще можем да пребъдем и да спечелим спасението и вечния живот. Амин. Амин. Да, може да седнете, ако има откровения, да бъдат изповядани. Няма ли? Има. За първата цветелина, началото започна молитвата с нея. За момент някаква черна птица виждам така в план. С криле обаче като на, как се вика това, прилъг. Прилича и главата е на штръкел, черна. За момент го виждам това. Не се молим и за разчупване, нещо пак огледайте дома си. Да нема някакви прилепи там по домовете. И нещо огледайте. За грабителите, а след това и като се молеше още един път за тия работодатели, два пъти ги спомена, виждам един кол за него вързан на някаква черна фигура. Даже втория път го виждам като черен скелет вързан за един кол. За момент го виждам това нещо. Абе, те са вързани от лукавия. От какво са вързани? Сребро. От още. Още. Стане милионер, вика още. Трябва да стане милиардер. Още. И си дава сметка, че трупа на главата си проплети. Отолишава работниците от заплатите. Какво пише там в Яков Петър глава? Плачете или дайте богаташи, богатството ви изди и дрехите ви малци изяда. Ето заплатата на уния, които жъдаха нивите ви, вика към Господа Бога Савота и вика им, стигна до ушите им, до ушите му.
Почват да вика народа вече го, притискат във всекъде. Народа почва да вика и ще чуе Господ и какво ще стане. Горко на богатър. Добре. Ти два пъти или три пъти каза, първо кази Господи благослови България, после Господи благослови управниците ни. И третия път не помня, но е всеко едно нещо, така ми се казваше, че ще благословя, когато ще благословя, ще изоблича, когато ще изоблича и ще закоравя, който ще закоравя. Това чувам, това казвам. Това го казваш и аз не ти го вярвам. Защото цитираш едно слово, което се отнася за някога. Ние тогава да не се молим. А не. Еми от днеска няма да се молиме никой Господ да не го благославя, защото той ще си благослови, когато си благослови. И ще закорави, когато си закорави. Така ли? Нали за това се молиме? Тия дето Бог ги отпърлил, Бог да се смири на тях и да ги благослови. Ами това е фатализъм. Ти ми говори сега друго учение. Добре, брат Петре, тогава молете се Господ да ме освободи от... Еми да те освободи и на всеко събрание го повтаряш. Така ми идва. Ема така мислиш. Ама много работи мисли, бе. Дойдоха и мисли, кой от тях е по-голям? От Бога ли бяха тия мисли? Какви мисли не минават глави? Какви ли не мисли? Ми моля Господа тогава да ме освободи от това. Еми да те освободи, ама разбери го, не е от Бога това. Моля ти се. Слагам една голема. Повтараш едно, тук го повтара всеки път. Ще благослова който и няма смисъл да се молите. Вие да се молите, няма да стане. Това значи. Това означава тия тук. Нали за това се молиме? Хора отхвърлени, хора грешили, хора допуснали грешки, дали оброци като другата светелина. Бог да ги освободи. Амин. Ако ги освободи, освободи. Ако не ги, да не ги. Ама не може това. Какво е това? Това не е християн. Благодаря на Бога. Добре. Благодаря. По-натам. В Хамбург, не знам за кой ставаше въпрос. Да, една сестра от Хамбург. За момент виждам много ясно, така като на земята едно гнезденце и едно бяло яйце. И след това неясно вече, като че ли от него излезе пиленце, но това не го виждам. Много ясно виждам гнездото и яйцето. Ще видим, дай Боже да излезе да изпърчи пиленце от там. Некоя душичка да се спаси там, казвам, нова душа. Понеже ти се молеше за всички брати и сестри, Ирак, Сирия, там, Нигерия. И тогава нямам нищо така, нито видение отрове, но един спомен от това, което прочетох в християнските новини. Китай не го спомена. Няколко пъти споменаваш Китай, че са поръчали не знам колко хиляди проповедници на Евангелие. Но последно, което прочетох, брат Петър, не знам, само цитирам какво съм прочел. В Китай се надига духа на Антихриста и почват да искат да регистрират, както при нас, проповедниците. И властите в не знам коя си провинция заповедят да се бутне една черква. Пастирът и съпругата му застават и булдозера ги зарива живи там. Това цитирам сега, верно или не верно, да се молим с Китай. На една конференция в Хелзинки, Китай поиска 10 000 проповедници. На тази конференция поискаха 10 000 проповедници на Евангелието, да заминят за Китай и да проповядат. Аз говорих с едни хора от Франция. Поканили са ги в Китай да проповядат. Познавам едно сестра от България, Светла се казва, която замина за Китай и там проповядат. Вестниците ви казах, че лъжите им са колкото траверците на жепелини. На шепе линията. Внимавайте какво четете и какво разнасяте. Казвам. В началото на молитвата се вижда разпятие с тялото на Исус Христос, заобиколено от бяла мъгла. Така, знаете ли какво означава това? Днеска ние си спомняме за Христовото разпятие. Пъване на кръста за неговата смърт. Той вече е свален от кръста. Но около разпятието има бяла мъгла.
тая бяла мъгла са всички фалшиви учения, които нахълтаха в България от изток и запад. Всички фалшиви учения, които искат да замъглят истината за кръста, искат да изместят кръста. Не познавам друг Христос, освен разпънатия на кръста, казва апостол Павел. Искат да го заменят с танци, с други неща, за панавритми или какви ги наричат там индиански, с други неща да ги омотаят. Това е. Но кръста ще си остане, защото Господ казва. Портите адови няма да надалеят на църквата. Портите адови на изток и портите адови на запад няма да надалеят на църквата. Църквата ще устои. Каза, за грабителите. Пак се вижда разпятие, само че то е дървено разпятие, такова качено на стената. Грабителите ги очаква страдания. Така. Всеки грабител, който ограбва сиромаха, да очаква страдания. И после да не пищи и да пита откъде са му дошли. За бежанците. Чувам тези думи. Планът е много по-голям. Всичко това, което се прави е... Има някакъв план за тия чужденци. Има план, не. Не само за бежанците, въобще за целия свят. За Павел. Значи виждам едно чудовище, има едни рисувани филми, Железният човек. Е такова чудовище виждам. Ами той си го е занесъл къщи, това чудовище, тя не може да родените. Така. За управниците сегашните, президента и премиера и другите, дните им са преброени. Сега го запомнете това. За управниците, защото ако не са преброени, после си... Те според мандата са преброени. За управниците преди 30 години са обречени. А кога е мандата? А кога ще се гласува за президент? Есента. Месеците са преброени. Защото дните са няколко дни. За управниците преди 30 години обречени са. Те повечето вече са покойни, но... И си отидаха от много тежки болести. Някои се самоубиха, други умряха. И които за радиоактивността са скрили. Тези хора, които казват за нас, че говорим глупости, виждам едно кречетало, което се върти и произвежда звук. Нали знаете как? Шум. Трещи. Кречетало. Трябва да обръщаме внимание на кречетало. Техните приказки са това. Друг. Не е верно. Така, има ли някой друг? И за Цветелина исках да кажа нещо. Не знам дали да го казвам, но виждам едно момиче в светла дреха, дълга рокля до гледените. Русо момиче. С една златна корона на главата. Това е за другата Цветелина, която се молихме на края. Аз имам какво да кажа, че Бог иска да сме царе и свещеници, но не знам дали е това. Добре. Друг, има ли? Ако няма, да се изправим. А Бог на мира, който чрез кръвта на вечния завет въздигна от мъртвите великия пастир на овците, Господа нашего Исуса Христа, нека ни направи съвършенни във всяко добро дело, за да вършиме волята Му, като върши в нас каквото Му е благоугодно. Чрез Христа Исуса, Нему слава вовеки. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух,
да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с народа ни, с църквите ни и с църквата му в целия свят, от сега и до века. Амин. Другата събота, Господна. Най-кердьовдес.